Шеста глава. Габон. Разговор с стария приятел. Предупреждението на Танабоамбо. Лов на диви свини. Първо римско. На другия ден, последния ден преди празника, Боамбо пак дойде в моята колиба. Сега той не беше мрачен, както вчера. Напротив, в погледа му личеше радостта от успеха. Разбира се. Неговите ловци бяха хванали един невинен човек и се готвеха да го убият. Племето Занго наричаше този невинен човек свой враг, защото пускал отровни стрели срещу нападателите, а всяка такава стрела носи смърт. Какво от това, че той се защищавал? Врагът си е враг и когато спи. Така разсъждаваха туземците. И Боамбо ми каза, че вчера съм постъпил много умно, като съм си отишъл на време. Всички били против мен. А Рики тържествувал. И може ли иначе? Аз защищавам племето Бома. Това е лошо, много лошо. Ловците се ядосали, но скоро забравили всичко. Сега те пак ме обичат, защото съм лапао, лекувам всички болести. И Боамбо ме обича, защото го спасих от кадити, от смъртоносната змийска отрова. Но защо мълча? Още ли се сърдя? Трябва да разбера, че той не е виновен. Никой не е виновен. Такъв е обичаят. Къде е плененият? Попитах глас. В една колиба. Може ли да го видя? Може. Той ме заведе в селото и отвори вратата на една колиба. Пред нея стояха на пост двама пазачи с копия. Погледнах вътре и като видях пленника, потръпнах ужасен. Това беше Габон. Старият Габон от племето Бома. Някога той беше мой приятел, носеше ми храна при извора в дървениона ми, а после настойчиво ме молеше да не отивам при племето Занго, враг на племето Бома. Аз не го послушах и не съжалявах за това, но нима трябваше да го срещна тук, в тази тъмна колиба, като пленник, който след 2-3 дена ще бъде убит и изгорен на клада под радостните викове на туземците. Каква среща наистина? Габон беше седнал на нарас наведена глава, дълбоко замислен, мрачен. Влязох в колибата и отидох при него, но той дори не дигна глава да ме погледне. Габон. Приятелю? Прошепнах тихо и сложих ръка на рамото му. Не ме ли познаваш? Аз съм Андо, пак е Гигена, помниш ли? Чак тогава Габон ме погледна втренчено и пак наведе глава. Но в този кратък поглед аз не видях нищо друго освен омраза. Да, той ме смяташе за враг и ме мразеше. За него аз бях изменник. Неговото племе ме посрещна човешки, спаси ме от глад, даде ми подслон в най-трудните дни на живота ми, а как му се отплатих? Напуснах го и отидох при неговите врагове. Така си мислеше Габон, в това не се съмнявах. Той не можеше да мисли другояче. Но аз не се смятах за виновен. Аз бях длъжен да помогна на другарите си по нещастие. Смит не заслужаваше такава жертва, но той беше корабокрушенец като мен и аз не можех да го оставя цял живот да седи в разрушената яхта. Наистина той беше забравил какво бях направил за него, но това нямаше никакво значение. Аз изпълних своя човешки дълг и не търсех от него благодарност. Такива мисли минаха през ума ми, когато стоях до Габон с ръка на рамото му. Той отстрани ръката ми, без да ме погледне. Габон. Приятелю. Повторих аз, но отговор не последва. Ти ми се сърдиш, зная. Но аз не съм виновен. Не съм виновен, повторих аз и отново сложих ръка на рамото му. Ти беше с тях. С мъка проговори той. С кои? Кога? Вчера ти беше с нашите врагове, когато ни нападнаха. Аз те видях. После избяга, а те ме хванаха. Горкият Габон. Той видял Смит и помислил, че това съм аз. Такава грешка винаги можеше да се случи тук. Нашите бели лица бяха еднакви за туземците. Те мъчно ни разпознаваха и често ни бъркаха един с друг, особено когато ни виждаха отдалеч. Грешиш, Габон, казах аз. С тях беше друг Пакеги. Аз бях против това нападение, но никой не ме послуша. Той пак ме погледна и каза. Лъжеш. Ти не си ми приятел, Ангебо? Ангебо, това значеше край на разговора. Габон ме смяташе за свой враг и не искаше да разговаря с мен. Излязох от колибата съкрушен. Пазачите затвориха вратата. Отидох при Боамбо, който ме чакаше наблизо под сянката на едно хлебно дърво. Този човек е мой приятел, казах аз. Ти трябва да го освободиш. Невъзможно, заяви главатарят. Той е наш пленник. На третия ден на празника ще го принесем в жертва на Дао. Исках на всяка цена да спася Габон, бях много настойчив, но Боамбо не отстъпваше. Той надълго и нашироко ми обясни защо не може да освободи пленения враг, така наричаше той Габон.
Работата беше много по-сложна, отколкото предполагах. Преди да изгорят пленника на кладата, Арики ще изнесе с тържествена церемония дървения идол от колибата на вечния огън и ще го постави на Мегдана. Идолът трябва да види как жертвата ще изгори. Тогава Дао ще бъде доволен от племето и ще го покровителствува през цялата година, до следващия голям празник. През това време ще има голямо изобилие от плодове и много риба в океана. И което е още по-важно, нито едно вражеско племе няма да може да победи племето Занго, защото Дао ще му помага във всяко сражение. Това поверие беше свързано не само с благоденствието на племето, но и с неговата защита и никой не би могъл да убеди хората, че той заблуда. Безсмислено беше да настоявам повече. Боамбо за нищо на света не би се съгласил да освободи нещастния Габон. Ще му помогна да избяга. Заявих аз на главатаря. Той ме погледна строго и каза тихо, но внушително. Пазачите няма да ти позволят. И не те съветвам да се опитваш, защото ще пострадаш. Какво ще ми направите? Не зная. Но ще пострадаш, казвам ти. Видя ли какво стана вчера? Хубаво направи, че си отиде на време. И все пак загуби. Какво загубих? Боамбо не отговори. От колибите започнаха да излизат въоръжени туземци. Сега лицата им не бяха боядисани с черна боя и не бяха нашарени с бели черти, както вчера. Може би затова те нямаха вчерашния воинствен и страшен вид. Хората се събират, рече Боамбо, като стана. Отиваме на лов. Пак ли? Трепнах аз. Нима и днес ще нападнете племето Бома. Не, махна с ръка Боамбо. Отиваме на лов за диви свини. Трябва да убием много свини за големия празник. Ела и ти с нас. Хората ще се зарадват, ако дойдеш, и ще ти простят вчерашната глупост. Макар да не смятах вчерашната си постъпка за глупост, аз реших да отида на лов за диви свини. Не беше в моя полза да страня от хората. Освен това нямаше смисъл да се отчаивам от вчерашния неуспех. По-полезно би било да се придържам към оная нашенска поговорка, която гласи «Ако не успееш първи път, опитай се пак». Отидох в колибата да си взема пушката. Заварих там Смит и Стерн, които ме чакаха. «Дойдохме за вас», каза плантаторът. «Отиваме на лов за диви свини. Надявам се, че този път няма да се откажете, нали? И Стерн ще дойде». «За такъв лов винаги съм готов», усмихна се капитанът. «Но в лов на хора никога не бих участвувал. Той е опасно нещо. Само бягството може да спаси човека». И той ми смигна многозначително, като кимна с глава към Смит. Плантаторът разбра иронията, но не се обиди. «О, то беше нещо ужасно!» възкликна той. «Диваците са много хитри хора, сър. Едни бяха се скрили из гъстата джунгла край пътеката, други бяха се покачили по дърветата. Стрелите им фучаха край нас, а хора не се виждаха. Представяте ли си?» Обърна се той към мене. «Вие да бяхте на мое място, не бихте ли избягали? При това стрелите им бяха отровни. Аз донесох една, ще ви я покажа. Върхът ѝ е намазан с сок от анчар. Значи, и пушката не ви помогна?» попитах глас. «А вие толкова много разчитахте на нея?» «Да, разчитах», кимна с глава Смит. «Но съм се лъгал, признавам. През време на война диваците не съблюдават никакви правила. Те се крият из горите, в кого ще стреляш? При това, щом зафучаха стрелите, нашите диваци се разбягаха». «След вас», подхвърли капитанът. «Това няма никакво значение, Стерн. Не е важно дали пръв съм избягал, или последен. Важното е, че останах жив. Вие бяхте прав», обърна се Смит към мене. «Хиляди пъти бяхте прав, когато отказахте да дойдете. Аз мислех, че ще се бием на открито, на някоя поляна, и си рекох, я чакай да покажа на тия диваци как се води война. А какво излезе? Ако знаех, не бих отишъл, уверявам ви. Вие тръгнахте с туземците на война, защото искахте да се проявите като герой», упрекнах глас. «Мислехте, че ще избиете племето Бома като вързани зайци и ще се върнете като победител. Затова доведохте Арики на Мегдана, когато съветвах туземците да не предприемат тоя позорен поход». «Как няма да го доведа?» възкликна плантаторът. «Арики беше ми казал, че няма да ме осинови, ако не участвувам в похода. А представяте ли си какво значи това?» «Значи да останете сираче», иронично подхвърли Стерн. «Това никак не е смешно, Стерн», упрекна го Смит. «Ние трябва да узаконим нашето пребиваване на острова. Обичам реда и законите, това не е слабост,
Уверявам ви. Отидохме на Мегдана. Тук бяха се събрали всички ловци. Мислех, че след вчерашния случай хората ще ме гледат с недоверие, но се излъгах. Те бяха забравили всичко. И защо не? В колибата беше затворен Габон, техният враг. Те бяха победители и в радостта си бяха ми простили вчерашната постъпка. Всички тръгнахме по тясна пътека през джунглата. Над нас и около нас се издигаха вековни дървета с дебели стъбла, които се губеха във висините и там се разклоняваха, а други по-ниски, преплитаха клоните си току над главите ни. Всички тия стъбла и клони бяха преплетени с гъста мрежа от тънки лиани. Нито едно дърво не се издигаше свободно нагоре, не задушавано от околните дървета. Сякаш островът беше много тесен за тая буйна зеленина и тя водеше война за всяка педя земя, за всеки квадратен сантиметър въздушно пространство. Дори и най-низките храсти така бяха се притиснали и преплели, че просто се задушаваха в собствените си прегръдки. Светлината едва проникваше през тоя буен хаос. Вечен полумрак цареше в джунглата дори и в най-яркия слънчев ден. Земята бе покрита с окапали сухи листа. Тук листата на дърветата не окапват всяка есен, за да поникнат нови през пролетта, не, листата на вечно зелените дървета капят едно по едно през всяко време на годината. Щом едно листо остарее, то повяхва, пожълтява и вятърът го откъсва, а на негово място покарва младо листо и с свежи сили расте бързо, неимоверно бързо. Същото нещо се случваше и с дърветата. Никога човешка ръка не докосваше старите им дънери, те умираха от естествена смърт, в дълбока старост. Когато сухите им изгнили стъбла не могат да се съпротивяват на бурите, грохват повелени. Тогава из джунглата се разнася силен трясък, сякаш тревожен вик на един загинал живот. Второ римско. Излязохме високо в планината, на една голяма поляна, покрита с високата трева Аланг-Аланг. Тревата се люшкаше от вятъра като малко жълто море и тихо шумеше. Боамбо каза на ловците да образуват кордон около цялата поляна. Когато всички бяха по местата си, главатарят хвърли запалена главня в сухата трева и тя веднага пламна. Това беше сигналът. Щом видяха пушека, ловците подпалиха тревата едновременно от всички краища на поляната. Вятърът къдреше и раздухваше пламъците, а ловците бавно вървяха след огъня с копия в ръце, готови да ги хвърлят срещу всяко животно, което потърси спасение от пламъците. Нито един туземец не носеше пушка, защото Смит не им даваше патрони. Вчера след похода срещу племето Бома Смит им казал, че патроните се свършили и прибрал пушките в своята колиба. Аз бях сигурен, че той има още много патрони в своите съндъци. Защо ги крие? И за кого? Чуха се два последователни гърмежа от към страната на Смит и Стерн, последвани от силни викове. В същия миг чух гласа на Амбо, който не беше много далеч от мен. Обърнах се и видях една черна свиня с опърлена четина, която бягаше като бясна. Тя беше минала през огъня и щом излезе в изгорялото пространство, хукна най-напред към Амбо. Той я пресрещна със своето копие, но не можа да я удари. Свинята се оплаши и се впусна в друга посока, срещу мен. Аз се прицелих и когато тя се приближи достатъчно, натиснах спусъка. Чу се силен гърмеж и свинята се преметна няколко пъти, но веднага скочи отново още по-разярена и хукна право срещу мен. Едва когато ме приближи, видях двата криви зъба на здравите и челюсти, с които можеше да разпори корема на всеки нападател. От устата й кипеше жълта пяна. Чух гласа на Амбо, който викаше: «Убия, ще те намуши! Убия!» Прицелих се още веднъж, когато свинята беше само на десетина крачки от мен, и гръмнах. Този път куршумът я удари в челото. Тя ритна 2-3 пъти в черната пепел, след това безпомощно се отпусна и не се помръдна вече. Високата суха трева продължаваше да гори и да пръщи. Дойде и Боамбой като видя убитата свиня, каза: «Добре, много добре. И Шамит уби една мадама. Много добре». Той беше доволен. Не беше изгоряла и половината трева, а две свини вече бяха убити. Вятърът раздухваше пламъците на всички страни. А когато огънят оголи по-голямата част от поляната, отново се чуха силни викове и в същия миг две свини изскочиха от пламъците. Едната често падаше, види се, краката й бяха силно обгорени. Амбо се впусна към нея. Скоро той я настигна и забоде копието си в хълбука й. Аз се затичах към другата свиня. Тя беше доста далеч от мен и едва ли бих я улучил от такова голямо разстояние.
Пък и туземците ми пречеха, те също се впуснаха към нея от няколко страни, като размахваха копията си и силно викаха, вероятно да изплашат още повече и без това изплашеното животно. Беше опасно да стрелям, защото трима ловци също тичаха към свинята. Полетяха три копия и едното от тях се заби в десния й хълбок. Чу се силно квичене, но свинята не падна, а продължаваше да бяга с копието, което стърчеше от дясната й страна и зловещо се поклащаше. Другите двама туземци взеха отново копията си и пак се впуснаха след свинята. А тя бягаше все по-бавно и по-бавно. Най-после те я настигнаха и забиха копията си в дебелия й гръб. Тревата изгоря. На почернялата поляна лежаха пет черни диви свини. Боамбо остави двама души да ги пазят и отново ни поведе по планинските пътеки. Запалихме тревата и на друга една поляна, още по-нагоре в планината, и убихме още три свини. Ловът беше богат. Осем свини за големия празник, това не беше малко. Седма глава. Големият празник. Как дневникът на Магелан попадна в касетката на Смит. Първо римско. Най-после настъпи големият празник. Първо се разнесоха ударите на бурума от най-близката махала, след това се обадиха бурумите и от другите две махали, придружени с дълги, пронизителни викове, които приличаха на вълчиво или на оня тревожен вик на ходжата, когато отправя молитвите си към Аллаха от високото миноре. Слънцето беше се наклонило към далечните планински възвишения. Наближаваше часът на вечерната прохлада, когато лек ветрец раздвижва листата на гигантските дървета и тропическият лес оживява и запява своята вечна многогласна песен. Бях отворил съндъчето си и подреждах малките шишенца и бурканчета с лекарства. Навън се чуха бързи стъпки, някой тичаше към колибата. Затворих капака на съндъчето и се изправих в очакване. На вратата се показа Зинга. Като ме видя, тя пъргаво прескочи високия прак. Да вървим, Андо. Извика тя развълнувано. Не чуваш ли бурумите? Големият празник започна. Тя беше възбудена, очите й горяха от възторг, а лицето й сияеше от радостна усмивка. Белите й равни зъби също блестяха. В косата си бе натъкнала два гребена от бамбук и много цветя, а на шията й висяха няколко гердана от маниста, раковини и кучешки зъби. Под гривните на ръцете, както и под тесния си пояс беше затъкнала червени цветя от хибискус и млади вейки от колеус. Имаше нещо детско и в крехката и тънка снага, и в усмивката, и в чистия блясък на очите й, които гледаха света и хората с детска чистота и наивност. Като забеляза, че отглеждам нейната чудна премяна, тя се завъртя пъргаво на пети и отново почна да ме подканя. Да вървим, Андо. Големият празник започна. Скоро ще станеш син на нашето племе, Андо. Аз ще стана твоя сахе. Не се ли радваш? Радвам се, Зинга, много се радвам. Тогава аз ще живея в твоята колиба, Андо. Ще копая в градините, ще сея таро, ям си умо, а ти ще ловиш риба. Ще ядем варено таро, ям си умо и печена риба. И банани, и пъпеши, и ядки от кокосови орехи ще ядем, ще пием и кокосово мляко. А баща ми ще ни подари една голяма свиня. Най-голямата свиня, Андо. Той ми обеща. Ще я храня скоро от ям си таро и тя ще ни роди 10 пискливи прасенца. Не се ли радваш, Андо? Радвам се, Зинга, много се радвам. Нашата колиба ще стане много хубава, Андо. Ще я мета всеки ден по два пъти, ябо Маро, ябо Майлда, сутрин и вечер. Нашият нар винаги ще бъде чист и рогоските ще бъдат чисти, защото ще ги изтупвам два пъти на ден, ябо Маро, ябо Майлда. А когато се върнеш от лов уморен, ще почиваш на тия рогоски, а аз ще ти пея песни. Не се ли радваш, Андо? Радвам се, Зинга, много се радвам. Но ти излез от колибата, докато облека новите си дрехи. Много добре, Андо. Облечи най-новите си дрехи. Разбира се, аз не мислех да обличам костюм. В панталон и сако тука човек би се чувствувал също тъй, както у нас в шуба лятно време. Пък и за кого да се применявам? Тук нямаше други цивилизовани хора освен нас, тримата европейци, а за туземците и най-вехтата ни дреха изглеждаше като нещо вълшебно и непостижимо, както в приказките. Все пак аз смених старите си къси гащи с нови, облякох нова риза, обух леки сандали и наложих новата си коркова шапка, която приличаше на шлем, това беше моята премяна. Тя беше много скромна, но лека и удобна. Тъкмо бях се нагласил вече и се готвех да излизам, когато неочаквано пристигна Смит и още от вратата почна да ме упреква. Как може такова нещо? Вие ме поставяте в неудобно положение, сър.
И пред кого? Пред Арики. Аз тъй вярвах на вашата честност. Какво се е случило? Попитах го очуден. Питате ме какво се е случило? Възкликна Смит възмутен. И с такъв невинен вид. Би помислил човек, че сте олицетворение на самата невинност. Аз наистина ви смятах за честен младеж, но това, което сте направили, е измама, сър. Да, измама, това е най-слабата дума. Нищо не разбирам, свихра мене. О, той нищо не разбира. Чувате ли, небеса? Той е чист и невинен като младенец. Никога до сега не съм срещал човек, който тъй умело да прикрива лъжата и измамата с фалшива искреност. Сатана в ангелски образ, така казваше покойният ми баща за такива хора и никога не грешеше, уверявам ви. Той беше човек на миналия век, прям и груб, но винаги справедлив. Аз не съм като него, признавам. Не сте справедлив като него ли? Не става дума за справедливост, остро възрази Смит. Аз не съм прям и груб като баща си, но все пак не мога да не нарека вашата постъпка с истинското име. Това е измама, сър. Меко казано, това е мошенничество, углавно престъпление. В цивилизованите страни то се наказва от 1 до 5 години строг тъмничен затвор. Той беше силно възбуден, кипеше от възмущение и изригваше цял вулкан от двусмислени и обидни думи. Когато говореше, пурата смешно подскачаше между жълтите му зъби, а суровото му сухо лице с жълта изопната кожа, набръчкана около очите, изглеждаше непроницаемо зад тютюневия дим. Реших да му обърна гръб и да си изляза, ако не спре тоя поток от обиди. Ще ми кажете ли най-после за какво става дума? Попитах глас нетърпеливо. Или мислите, че съм длъжен да слушам вашите глупави обвинения? Глупави обвинения. Възкликна плантаторът, като отправи погледа си към тавана на колибата. Чувате ли, небеса? Той нарича глупави обвинения моя справедлив гняв. Това е. Това е нахалство, сър. Сега вече аз му обърнах гръб и тръгнах към вратата, но той ме хвана за ръката и ме спря. Пепелявите му очи святкаха гневно, безкръвните му устни нервно потрепваха. Какво търси дневникът на моята яхта под нара на Арики? Неочаквано ме запита той, като ме гледаше право в очите. Въпросът му дойде като гръм от ясно небе. Обърках се и не знаех какво да отговоря. Вие мълчите, каза Смит, като почна да се разхожда с ситни крачки из колибата. Няма ли да ми кажете как е попаднал дневникът на моята яхта под нара на Арики? Аз чакам вашия отговор, сър. И не се опитвайте да ме лъжете. Е, той се спря пред мен с кръстосани ръце на гърдите и ме загледа изпитателно, като се поклащаше напред-назад, ту на пръсти, ту на пети. В друго време той би изглеждал смешен в своите къси гащета, които откриваха тънките му жилести крака, обрасли с гъсти сиви косми, но сега плантаторът стоеше пред мен заплашително строг, уверен в своя справедлив гняв. Чакам да ми отговорите. Заповеднически прозвуча гласът му. Искам да ми кажете истината, а след това ще реша какво да правя. Последните му думи прозвучаха като закана. Да, ако е узнал за дневника на Магелан, мислех си аз, той наистина би могъл да напакости и на мен, и на капитана. Достатъчно беше да каже на Арики, че ние сме задигнали белите му листа и вместо тях сме поставили други бели листа, и първожрецът щеше да дигне цялото племе на крак. А това беше много опасно. Все пак аз реших да не издавам страха си пред плантатора и му казах спокойно. Правете каквото щете, но не забравяйте, че не съм ви слуга и не съм длъжен да слушам грубите ви закани. Не сте длъжен, това е вярно, помекна Смит и спря да се клати нахално. Вярно е и това, че тук няма слуги и господари и всички сме равни. Е, добре. Кажете ми тогава в името на равенството, което тъй страстно защищавате, по какъв начин дневникът на моята яхта е попаднал под нара на Арики? Дневникът на вашата яхта. Под нара на Арики? Попитах го с престорено очудване, за да спечеля време. Работата беше много сериозна и всеки необмислен отговор можеше да ми навлече голяма неприятност. Смит ме погледна и аз видях иронията в пепелявите му очи. Нима беше разбрал всичко? Нима знаеше за съществуването на дневника на Магелан? Да, сър, кимна с глава той. С очите си видях дневника на моята яхта. Той е под нара, на който спи Арики. Първожрецът също ще го види и ще се хване за мене, разбира се. Какво да му кажа? Че дневникът сам е излетял от яхтата и сам се е пъхнал под неговия нар? Защо мълчите? Чакам вашия отговор, сър. Но.
Кой го е отнесъл там и защо? И аз това ви питам, кой го е отнесъл там и защо? Не зная, свихра мене. Не знаете. Но аз трябва да узная. Да, да, трябва да узная, защото аз ще отговарям пред първожреца. Защо пък вие? Защото съм най-близкият му приятел и ходя по 10 пъти на ден в неговата колиба. Съмнението ще падне върху мен. А Рики ще помисли, че аз съм бутнал под нара му тоя проклет дневник и съм измъкнал оттам книгата на тайните. Книгата на тайните. Ха-ха. Изсмях се малко пресилено и махнах небрежно с ръка. Сигурен ли сте, че наистина съществува такава книга? Напълно съм сигурен, отговори Смит. А Рики често ми говореше за своите бели листа, които всичко му казвали. От думите му разбрах, че белите листа не са нищо друго, освен някаква стара книга. Днес отидох в колибата на първожреца. Жена му и дъщеря му ги нямаше, а той спеше непробудно на нара пиян. Моментът беше удобен и аз претърсих колибата, без да се страхувам, че някой може да ме види. Исках да намеря книгата на тайните и да разбера какво представлява. Не бързайте да ме осъждате, заяви той, когато забеляза, че искам да го прекъсна. Аз тършувах из чуждата колиба не като крадец. Моето любопитство е напълно понятно. Вие на мое място бихте постъпили по същия начин, нали така? И какво мислите? Вместо книгата на тайните открих дневника на моята яхта. И веднага си казах, да, тук има измама. Някой е задигнал книгата на тайните и на нейно място е оставил дневника. Не е нужно човек да бъде Шерлок Холмс, звезда, за да се досети, че това е така. И да ви кажа право, страшно се разлютих на вас и на Стерн. Звезда Шерлок Холмс, детектив, герой от романа на Конан Дойл. Защо на нас? Защото или вие, или Стерн, или двамата заедно сте извършили тази измама. Защо пък ние? Това би могъл да го направи самият Арики или друг някой туземец. В никакъв случай. Завъртя глава Смит. Туземците никога не крадат, нали така? Това много пъти съм го чувал от вас и го вярвам. Освен това те се страхуват от яхтата и никой от тях не би се решил да влезе в нея, за да задигне дневника. И Арики също. Не, сър, не ме залъгвайте като малко дете. Аз разбирам много добре, че само вие с Стерн бихте могли да откъснете кориците от дневника на моята яхта и да му пришиете други корици. Значи, Смит и това беше забелязал. Ясно беше, че той не казваше всичко, което знаеше. Почнах да мисля, че той знаеше и за съществуването на дневника на Магелан, но криеше това от мене. И тъй, какво да кажа на Арики, когато открие измамата и ми поиска обяснение? Попита ме плантаторът. Може и да не я открие, отговорих аз уклончиво. Щом до сега не я е открил. До сега той не е потърсил книгата на тайните, защото не му е била нужна. Но тя скоро ще му потрябва, може би още днес. Не чувате ли как думкат техните дървени тъпани? Днес е първият ден на големия празник. А Рики ще играе танца на седемте пояса на мъдростта, ще прави някакви заклинания, самият той ми каза това. Белите листа положително ще му потрябват и тогава тежко ми и горко. Ще обвини мен и ще заповяда да ме изгорят жив. Аз ще бъда принесен в жертва на Дао, кълна се във всички свети, че това ще бъде така. Е, добре. Съгласен ли сте да пострада един невинен човек, а виновните да си стоят на страна и да се подсмиват? Вижте, значи, колко хитро постъпихме. Смит се пече жив на огъня, а ние си седим на сянка, ни лук яли, ни лук мирисали. Това не е честно, сър. Плантаторът почна да бие на чувства. Той винаги така постъпваше. Най-напред атакува противника си фронтално и ако не успее, почва да се окопава и да подготвя ново нападение отдалеч. Не се тревожете, нищо лошо няма да ви се случи, казах му аз, за да го успокоя. Но той не се успокои и отново почна да ме упреква и да ме обвинява. Но какво искате от мен? Попитах глас. Само едно, да оставите книгата на тайните там, откъдето сте я взели. След това ще решим какво да правим с нея. Зинга се показа на вратата. Да вървим, Андо. Извика тя, като гледаше подозрително плантатора. Да вървим. Казах аз на Смит и станах. Къде отивате? Попита ме той. На поляната. Празникът започва. Добре, и аз ще дойда. Стерн сигурно се е завърнал от лов и е отишъл там. Трябва да поговорим с него и още тази вечер да решим какво да правим. Второ римско, тръгнахме към поляната, откъдето идваха звуците на бурума. Пътеката минаваше през гората.
Високо из склоните се чуваха сърдитите крясъци на маймуните, които скачаха от клон на клон, от дърво на дърво, разтревожени от дървения тъпан. На свечеряване те тръгваха на стада да търсят храна и ако не намереха нещо по-вкусно, задоволяваха се из диви плодове, а след това заспиваха по дебелите клони. Зинга вървеше пред нас по пътеката и често ни предупреждаваше да се пазим от бодливите лиани, които, тук и там бяха увиснали съвсем ниско над земята. Трябваше да се навеждаме, за да избегнем острите им шипове. Като гледаше нейната стройна фигура и пъргавата й походка, Смит каза: «Чудесно момиче, вижда се, че е привързана към вас сляпо». «Да, тя и нейният брат са най-близките ми приятели на острова». «Вие сте щастливец», чух гласа на Смит. «Ще станете зет на главатаря, това е от голямо значение за вас. Ще имате зад гърба си един малък владетел, който винаги ще ви покровителствува и няма да допусне да се случи нещо лошо с вас». «Това е вярно», съгласих се аз. «Боамбо винаги ме е защищавал и ми е помагал, но аз никога не съм злоупотребявал с неговата власт. Още не съм срещал човек, който да не е злоупотребявал с властта, която му е дадена», каза Смит. «Властта е сладка отрова, тя опиянява човека и го кара да се самозабрави. И за това не бива да се дава на един човек. Властта трябва да принадлежи на народа». «На народа? Ха-ха!» Изсмя се плантаторът. «Това е утопия, стара като света. Всеки властелин мисли, че управлява от името на народа и за народа, а на практика се получава точно обратното. Но да оставим това. Думата беше за тази девойка. Вижте как държи бодливите лиани, за да не ви докоснат. Това е много мило от нейна страна. И за това казах преди малко, че сте щастливец. Ще имате жена, която ще ви обича и ще ви угажда във всичко. Но не е само това. Един ден, когато Боамбо остаре или когато умре, племето може да ви избере за свой главатар. Вие много добре знаете, че нямам такива намерения. Аз лекувам хората, помагам им колкото мога и с каквото мога, без да търся каквито и да било облаги. Никога не ме е блазнила мисълта да стана главатар на племето, да имам власт над него. Не, това не ми е по сърце. Апетитът идва с яденето, прозвуча гласът на Смит и аз долових иронията в него. Нали ви казах, властта е сладка отрова, вкусите ли веднъж от нея, ще искате още и още. Не му отговорих, пък и нямаше смисъл да хабя думите си и да го убеждавам в това, в което той не вярваше. Вярвате ли в провидението? Неочаквано ме попита той. Не. Напразно. Пътищата Господни са неведоми, както се казва в Библията. На вас ви са известни превратностите на съдбата, нали? Никой не знае какво го чака утре. Когато бяхте във вашата страна, вие не сте предполагали, че на света съществува остров Тамбукто, и още по-малко, че на този остров зреят кокосови орехи за вас. Не, разбира се. А нима можете да кажете какво ще стане утре с вас? Можете ли да твърдите с пълна увереност, че утре или други ден ще станете син на племето, а тая девойка ще стане ваша жена? Можете ли, питам ви? Думите на плантатора ме накараха да се замисля. Защо са тия мъгливи подмятания? Какво иска да каже Смит? Как да разбирам думите ви? Попитах глас. Ако знаете нещо, кажете ми го. Може би първожрецът пак подготвя някакъв нов удар срещу мен? Нищо не зная, отвърна Смит след кратко мълчание. Тая вечер съм настроен философски, това е всичко. И ако моята философия не ви допада, просто не ми обръщайте внимание. Но ето че излязохме на поляната. О, диваците вече танцуват. Наистина по средата на широката поляна гореше буен огън, около който туземците играеха със същите подвиквания, както винаги. На бурума пригласяха няколко пискливи пиуляу, свирки от черупки на кокосови орехи и от тръстика. Играчите често се провикваха дружно и продължително, след това гласовете им изведнъж се прекъсваха на най-високата нота. Но ехото дълго още звучеше в тъмната тропическа нощ. Вълните на океана с силен шум се разбиваха в близките скали, но те не можеха да заглушат виковете, пискливите свирки и силните звуци на бурума. Зинга ме хвана за ръката. Да вървим, Андо. Ти ще играеш с нас, нали? Тръгнах подирай, но Смит ме спря. Най-напред трябва да намерим Стерн, каза той. Зинга отиде при играчите, а ние с Смит тръгнахме да търсим капитана. Разпитвахме нашите познати за него, но никой не беше го виждал през целия ден. Изпратихме едно момче да го потърси в колибата и след малко то наистина го доведе на поляната.
Оказа се, че капитанът се завърнал от лов едва на смрачаване и легнал да спи. Бил много уморен. Цял ден скитал из горите, убил няколко птици, видял и един грамаден питон, може би 10 метра дълъг. Тази опасна змия се била увила около едно дърво и причаквала жертва, някоя птица или маймуна. Бях я наближил доста, без да я забележа, разказваше капитанът, като смучеше дим от лулата си. Тия опасни змии обикновено чакат мълчаливо, докато жертвата ги наближи, и тогава протягат шия и я налапват. И наистина питонът изведнъж засъска над главата ми, а зъбите му засвяткаха страшно. Отскочих настрана и дигнах пушката си към него, но той бързо се смъкна от дървото и се шмугна в гъстака. Оставете приключенията за друг път, прекъсна го плантаторът. Сега има нещо много по-важно от питоните. И по-опасно, уверявам ви. Елате да седнем на онова хълмче, по-далеч от диваците. Отидохме на едно малко възвишение, откъдето се виждаше цялата поляна и всичко, каквото ставаше на нея. Беше се стъмнило вече, но светлината на огъня осветяваше лицата ни и аз можех да наблюдавам плантатора. Той заговори веднага, щом седнахме. Повтори това, което беше ми казал вече и което с капитана знаехме отдавна. Аз не питам кой от двама ви е бутнал дневника на яхтата под нара на Арики, завърши плантаторът дългата си тирада. Но бих искал да зная какво представлява от себе си книгата на тайните. Да, аз трябва да зная това. Защо? Попита го капитанът. Много ясно защо. Ако тази проклета книга на тайните представлява някаква ценност, трябва да помислим как да я запазим. Ако не, трябва да я върнем на първожреца. Просто ще я бутнем под нара и ще вземем обратно дневника на яхтата. Това е, което исках да ви кажа. Стерн ме погледна въпросително и аз прочетох в погледа му въпроса, знае ли Смит нещо за дневника на Магелан. Аз не можех да му кажа направо, че нищо не съм признал пред плантатора и затова реших да му кажа това по заобиколен начин. Преди малко вие ми казахте, обърнах се аз към Смит, че не сте виждали книгата на тайните и знаете за нейното съществуване само от Арики. Арики е голям шарлатанин и не бива да вярваме на думите му. Той просто заблуждава туземците с някакви бели листа и се мъчи да внуши и на нас, че те съществуват. Това са ваши предположения, нервно каза Смит. Аз съм убеден, че книгата на тайните съществува. Самият факт, че намерих дневника на моята яхта под нара на първожреца с подменени корици, показва. Този факт далеч не показва, че Арики е имал някаква книга, възразих аз. Но и да е имал, откъде знаете, че тя е изчезнала? Смит не отговори веднага. Лицето му, осветено от буйния огън, беше като изваяно от бронз. Тънките му устни не потрепваха. В това напрегнато мълчание ударите на бурума се чуваха още по-силно. Туземците продължаваха своя танц, наредени по двама в кръг. Най-после плантаторът врътна глава и ме погледна строго. Да продължим играта с открити карти, заяви той решително. Аз лично видях тази книга. Това беше дневникът на Магелан. За него британският музей би заплатил милиони. Видях го, но не се реших да го взема. Нямах вашата смелост, признавам. Но не бих казал, че ми липсваше това, което вие не притежавате, благоразумие. Всичко беше ясно. Смит знаеше за съществуването на Магелановия дневник и не се съмняваше, че ние с капитана сме го взели. Имаше ли смисъл да продължаваме играта на криеница? Обърнах се към Стерн и го попитах. Какво ще кажете, капитане? Ще кажа само едно. Дневникът на Магелан в никакъв случай не бива отново да попадне в ръцете на първожреца. Това е много важен и ценен исторически документ. За който британският музей би заплатил милиони, повтори Смит. Аз казах това преди малко, повтарям го и сега. Продължавайте, Стерн. Извинете, че си позволих да ви прекъсна. Това е важен документ, продължи Стерн, който трябва да бъде запазен за историята. Разбира се, милионите също имат значение. Ако един ден успеем да напуснем този остров, аз не бих се отказал от своя дял. Какво да правим? Кажете вие, обърна се той към Смит. Плантаторът изведнъж се оживи. Трябва да го заключим в моята огнеупорна касетка. Вие я знаете, Стерн. Не я лови нито огън, нито ръжда. В нея дневникът ще бъде на сигурно място. Целият остров да изгори заедно с нас, дневникът ще остане невредим. Право ли казвам, Стерн? Да, веднага се съгласи капитанът. Идеята не е лоша. Ще скрием дневника във вашата касетка, но с едно условие.
Предварително съм съгласен с всички условия, побърза да каже Смит, но веднага добави, ако касетката остане в нашата колиба. Защо непременно във вашата колиба? Попитах глас. Защо ли? Погледна ме Смит. Защото съм заключил в касетката скъпоценностите си, златния часовник, брилянтните ми пръстени и няколко хиляди лири. Ако мистер Антон мисли, че той трябва да пази моите скъпоценности и пари в своята колиба. Добре, кимна с глава Стерн. Касетката ще остане в нашата колиба, но с едно условие. Какво условие, Стерн? Мистер Антон да има право да проверява във всяко време на денонощието дали дневникът на Магелан е в касетката. Съгласен ли сте? Плантаторът веднага се съгласи. А вие? Обърна се към мене капитанът. И аз съм съгласен. Но с това въпросът не се изчерпва. Мистер Смит ми каза одеве, че първожрецът положително ще разбере измамата и него ще държи отговорен. Не бих искал той да пострада. О, бъдете спокоен! Възкликна плантаторът, като махна с ръка. Оставете тая грижа на мене. Лесно ще се справя с Арики. Една бутилка коняк повече, голяма работа. Но преди малко вие казахте съвсем друго. Тогава представяхте работите тъй, като че ли се намирахте пред бесилката. Е, да. Но въжето на бесилката го дърпа първожрецът, нали така? Самодоволно се усмихна плантаторът. А той ми е приятел, нали така? Трето римско, дневникът на великия мореплавател попадна в касетката на Смит. Наистина в нея той беше на по-сигурно място, отколкото в моя куфър, но ключовете от касетката бяха у Смит, а самата касетка – в неговата колиба. Това никак не ми харесваше. На капитана имах безгранично доверие. Той беше честен човек и никога не би изиграл когото и да било. А най-малко другаря си. Но Смит беше друг човек. На него аз нямах доверие и често се питах, не направих ли фатална грешка, като се съгласих да му поверим дневника на Магелан. Няма ли да ни изиграе? Няма ли да обсеби дневника? Не, отговарях си аз. Той би направил и това, но при други обстоятелства. Например, ако на острова дойде английски параход и плантаторът се почувствува по-силен от нас с капитана, тогава той не би се поколебал да заяви, че дневникът е негова собственост. Свещена и неприкосновена собственост, би казал той. Но сега нямаше такава опасност. Докато сме само трима европейци на острова, Смит не би посмял да ни измами. Пък и безсмислено беше да го прави, тук дневникът нямаше никаква цена. Но какво би станало, ако откажех да му дам дневника? О, тогава той щеше да се разлюти страшно и не би се поколебал да ни издаде на първожреца. Може би щеше да скрие участието на капитана, защото все пак Стерн беше англичанин. Той би стоварил всичката вина върху мен и тогава Арики не би се поколебал да поведе своята пияна шайка и да ме убие или жив да ме изгори в колибата, както спя. Каквото и да мислех, аз стигах до едно и също заключение и си казвах, да, ти не можеше да постъпиш другояче. Ти не можеше да не се съгласиш дневникът на великия мореплавател да бъде заключен в касетката на Смит. Това беше неминуемо. Дълго лежах в тъмната колиба замислен. От поляната долитаха ударите на бурума и подвикванията на играчите. Трябва да отида при тях, мислех си аз. Дългоочакваният празник настъпи, всички са доволни и весели, само аз лежа самотен и никой не забелязва моето отсъствие. Дори Изинга. Тя е много щастлива, а когато човек е щастлив, не забелязва мъката на другите. Сега Зинга играе около големия огън и си мисли, ще мине тая нощ. Ще мине още един ден и една нощ. На третия ден Андо ще стане син на нашето племе, а аз ще стана негова сахе. Хехо, хехо. Негова сахе. Ще копая в градините, ще нося таро ямс, ще ги варя в голямото гърне, ще ядем в дървено нам. Хехо, хехо. В дървено нам. Тъй или приблизително тъй мислеше Зинга и играеше, а аз лежах с отворени очи в тъмната колиба и мислех. Някога и аз съм играл в моята страна, не около буен огън, не, в моята далечна страна така не играят. Някога и аз съм мечтал в моята страна, не за таро ямс и не за дървеньонами, не, в моята прекрасна страна за такива неща не мечтаят. Кръгла софричка, трикрако столче, глинена паница, дървена лъжица, това е повече от дървените онами. И закнижените прозорци на старата къща са по-добри от единствената врата на моята колиба, врата, която прилича на прозорец, каменните плочи са по-солиден покрив от палмовите листа.
И газената лампа е по-добра от светилото с маслата кола, и цървулите са за предпочитане пред босите крака. Но и тук, и там подът е от пръст, и тук, и там ргоските са си ргоски. Какво от това, че тук им казват сури, а там – ргоски? Че тук ги плетат от палмови листа, а там – от пъпур. Но аз съм виждал и меки килими в чужди салони, и хубави дрехи на наконтени мъже, и копринени рокли на млади жени, а Зинга не е виждала такива неща. Ял съм и хубави ястия, не от Таро Ямс, а вкусни ястия, каквито Зинга не е хапвала и няма представа за тях. Но аз тъгувам не за хубави дрехи и не за вкусни ястия, а за кръглата софричка, за каменния покрив, за закнижените прозорци, за старата къща, строена от дядо ми още в турско време. Андо. Тук ли си, Андо? Да, тука съм. Какво правиш, Андо? Нищо. Лежа и мисля. Ела, Андо. Зинга пита за тебе. И Танабо Амбо, и Гахар. Защо избяга от нас? Гласът на Амбо. Дошъл да ме търси. Значи, те забелязали моето отсъствие. Значи, аз не съм сам. Значи, имам приятели, които ме обичат и мислят за мен. Амбо. Той пак ме вика. Не го виждам, защото черното му тяло се слива с тъмнината, но чувам гласа му и чувствувам неговата топлота. Защо избяга от нас? Пита топлият глас. Да вървим. Андо. Зинга те търси, и Гахар, и Набу. Да вървим. Тръгваме. Ударите на Бурума стават все по-силни. Дум-дум. Дум-ба-дум. Хехо. Хехо. Туземците играят. Пламъците стигат до звездите. Океанът блести. Наредени в кръг по двама, играчите едва-едва пристъпват напред, навеждат глави и пак ги изправят, а зъбите им блестят бели и равни. Дум-дум. Дум-ба-дум. Хехо. Хехо. Гърнетата са в жърта. Много, много гърнета. Месото от диви свини е увряло. Жените го изваждат и го нареждат на листа от хлебно дърво. Бурумът и свирките замлъкват. Играчите се струпват около Боамбо. Главатарят вика и гласът му е тържествен. Арики, поирара поя. Спомних си какво значи това, Арики, ръководител на церемонията през време на големия празник. Първожрецът пристъпва важен. Неговите 7 пояса блестят на кръста му, окичени с раковини. Те са съвсем нови. В косите му са набучени разноцветни пера от папагали. Лицето му е черно-черно, сякаш намазано с сажди. Той поема мълчаливо месото от ръцете на главатаря и се оттегля бавно. Не е пиян и може би за това чувствува своето достоинство. Андо, пак е гигена, Лапао. Вика главатарят. Да, за тях аз все още съм бял човек от луната, лечител на всички болести. И за това получавам храната си трети поред след първожреца и главатаря. Поемам своя дял, голям къс месо, с което биха се нахранили 5 души, и се оттеглям. Гахар, Калиман Биля. Вика главатарят. Гахар е голям човек, важна личност. Той е мрачен. По-рано скубеше белите косми от главата си, за да прогони старостта, както казваше той, а сега, след смъртта на жена му, те растат на воля. Главата му сякаш е посипана с сняг. Той прилича на грохнал старец, прегърбен, с посърнало набръчкано лице, увехнал, тъжен. Всеки получава своя дял от месото, сяда, където завърне, и яде. Месо от мадама, това не се случва всеки ден. Ловът на диви свини става веднъж в годината, когато високата трева Аланкаланки съхне. Тогава тя гори като барут. Докато Боамбо привърши раздаването на месото, младежите се нахраниха и танците отново почнаха. Цяла нощ бунти бурумът и подвикванията на играчите се чуват далеч из тропическия лес. Дум-дум. Дум-ба-дум. Хехо. Хехо. Осма глава. Третият ден на празника. Речите на Боамбо Ярики. Първожрецът отказва да ме осинови. Намесата на главатаря. Церемонията. Сватби в Тамбукто. Габон на жертвения стълб. Танцът на 7-те пояса на мъдростта. Бягството на Габон. Първо римско. Ходих втори път при Габон. Той лежеше в колибата все тъй мрачен и мълчалив, примирен с съдбата си. Когато му заговорих, той дори не ме погледна. За него аз бях също такъв враг, както всеки друг от племето Занго. Исках да му помогна да избяга, но това беше невъзможно, пазачите бдяха ден и нощ пред колибата. Те бяха много учтиви и внимателни към мен, допущаха ме свободно да влизам при пленника, но след моето излизане затваряха вратата и заставаха с лице към нея, мълчаливи и строги. Мина и вторият ден на празника. Туземците играеха на голямата поляна, ядяха, почиваха и пак играеха.
През деня жените отиваха в колибите да нахранят децата си, на децата и на непълнолетните момчета и момичета бе забранено да участват в празненството, след това пак се връщаха на поляната, където бурумът кънтеше непрекъснато и пискливите свирки не замлъкваха. Настъпи третият ден на празника. След обед почнаха да пристигат туземците от съседните села. Първи пристигнаха жителите на Калиона чело с свои ренгати. Те дойдоха на поляната, наредени по двама, като пееха и играеха. Някои държаха в ръце копия и стрели, други носеха окачени на раменете си малки дървени барабани с изпъната на тях кожа, по която удряха с ръце. Всички се разстъпиха и направиха път на гостите. Като описаха кръг около огъня, те продължиха да пеят и да играят на едно място. Пристъпваха от крак на крак, леко се навеждаха напред, след това се изправяха, отмятаха главите си назад и се провикваха. Хехо! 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 Боамбо ги поздрави с кратка реч, на която отговори главатарят на Калио. След това гостите донесоха големи кошници с ямс, тариумо и тежки кичури банани, които бяха оставили на края на поляната. По същия начин, с игри и песни, пристигнаха жителите и на останалите села, Зурум, Хойда и Балда. Широката поляна се изпълни с народ. Бурумът задумка силно и танците отново почнаха. Песните и подвикванията на туземците се смесваха с грохота на вълните и отекваха далеч из залива и във всяко кътче на гъстия тропически лес. Боамбо ми каза да повикам Смит и Стен. Да отидем на края на поляната и там да чакаме, докато започне церемонията по осиновяването. Никой от нас не знаеше точно каква ще бъде тази церемония, знаехме само, че Арики ще играе главната роля. Послушахме главатаря и седнахме на едно малко възвишение, откъдето виждахме всичко. Туземците неуморно играеха. Деца на природата, замислено каза капитанът, като смукна дим от лулата си. Не бих казал, че животът им е лек. Напротив, вижда ми се много примитивен, сив и еднообразен. Да си призная, аз почвам да скучая. Яс, обади се Смит. Ние сме рожба на друг свят. Свят, който е открил парната машина и железниците, електричеството и автомобилите, самолетите и подводниците. Цивилизацията е голямо благо, сър. Зависи за кого, подхвърлих аз. За всички, каза Смит. И последните бедняци в Англия живеят по-добре от тия хора. И тия, които спят под мостовете на Темза ли? Попитах глас. Смит беше готов да възрази, но Стерн го изпревари. Оставете споровете за друг път, махна с ръка той. Наближава най-тържествената част на празника. След малко племето ще ни осинови и Андо ще се ожени за дъщерята на главатаря. Щастливец! Възкликна капитанът. Защо не се ожените и вие, Стерн? Пошегува се Смит. Аз ли? Ха-ха. Изсмя се капитанът. Женитба на моите години, това звучи като лоша шега. Чели ли сте нашия Дикенс? Спомнете си как мистер Уолер съветва сина си, ако някога прехвърлите 50 години и почувствате желание да се ожените за някоя, безразлично за коя, заключете се в стаята си, ако имате такава, и незабавно се отравете. Отравете се, Семивел, моето момче, отравете се и в последствие няма да съжалявате за това. Дикенс е остроумен шегаджия, усмихна се Смит. Нали той беше казал, че са нужни най-малко 25 обикновени жени, за да доставят щастие на човека, каквото може да му достави една вдовица. Оженете се за вдовица, Стерн. Има само една, за която бих се оженил, но тя още не е станала вдовица, пошегува се капитанът. Коя е тя? Оживено попита Смит. Жената на Арики. О, жената на Арики! Възкликна плантаторът. Изборът ви не е лош. Само че тя е ангажирана вече, все тъй шеговито добави капитанът. От кого, Стерн? От този, който всяка седмица й подарява по един гердан от маниста. О, бъдете спокоен, Стерн. Когато стане вдовица, аз ще ви я дам заедно с всичките гердани, които съм й подарил. Дори ще ви стана кум. При нас дойде Амбо, запъхтян и изпотен от играта, но весело възбуден. Елате при огъня, каза той. Сега нашето племе ще ви осинови. Елате веднага. Беше настъпил дългоочакваният час. Отидохме при огъня. Бурумът и свирките замлъкнаха. Всички се струпаха в кръг около нас. Настъпи тържествена тишина. Арики и Боамбо ни приближиха.
Лицата и на двамата бяха намазани с черна боя, от косите им стърчаха разноцветни пера, герданите на гърдите им и раковините по новите им пояси лъщяха от светлината на огъня с сребърен блясък. Боамбо произнесе кратка реч. Той каза, че преди много луни на техния остров пристигнали трима бели хора, трима пак едигена, и племето постъпило с тях според повелите на великия главатар Пакуо, хвърлило ги в голямата вода. Единият от пакегите се удавил, а двамата останали живи. След това се появил още един пакеги и също останал на острова. И тримата пакеги са добри хора и племето трябва да ги осинови. Вярно ли казвам? Обърна се главатарят към множеството. Вярно. Вярно. Чуха се много гласове от всички страни. Съгласни ли сте да ги осиновим? Попита главатарят. Съгласни. Съгласни. Боамбо отстъпи крачка назад. Тогава Арики застана на неговото място и започна своята реч. Той повтори историята на нашето появяване на острова и накрая се провикна. Вярно ли е, че всички пакеги са добри и полезни хора? Арики казва, не, не е вярно. Андо Пакегигена не е добър човек. Андо Пакегигена нарушава обичаите на нашето племе. Андо Пакегигена не слуша Арики. Арики казва, не ходи в Калио, Андо. Но Андо Пакегигена не послуша Арики. Андо Пакегигена отиде в Калио. Вярно ли казвам? Обърна се към мене първожрецът. Аз мълчах смутен. Думите на Арики паднаха като гръм от ясно небе. Той се обърна към множеството със същия въпрос, но никой не му отговори. Всички мълчаха. Първожрецът продължи нервно. Вярно е. Андо Пакегигена отиде в Калио. Всички знаят това. Арики казва, Дао е наш благодетел. Дао е създал рибите в голямата вода. Дао окичва дърветата с плодове. Дао ни изпраща дъжд и земята ражда Таро, Ямсиумо. Вярно ли казва Арики? Отново се обърна той към туземците. Вярно. Вярно. Обадиха се няколко гласа. Е, добре. А какво казва Андо Пакегигена? Той казва, че Дао е от дърво. Дао не може да прогони рибите от голямата вода и не може да изсуши дърветата. Така казва Андо Пакегигена. Вярно ли е? Отново се обърна той към мене. Пак не отговорих. Всичко това дойде тъй неочаквано, че просто не знаех какво да правя. Никога не бях предполагал, че в този решителен час Арики ще ми забие нож в гърба. Погледнах към Смит, но той отвърна глава и избягна погледа ми. Спомних си какво говореше плантаторът за превратностите на съдбата и си помислих, нима той е знаел, че първожрецът ще се обяви против мен. Но веднага прогоних тази мисъл от главата си. Не, не може да бъде. Ако той е знаел какво ми готвя Арики, непременно би ме предупредил да взема мерки. А може би тъкмо за това е мълчал, за да бъда изненаден? Не може да бъде. Не може да бъде. Мислено повтарях аз. Андо Пакегигена е лош човек, продължи първожрецът. Арики казва, да отдаде на Арики белите листа. Белите листа казват на Арики всичко, каквото мислят хората, и добро, и лошо. А Андо Пакегигена казва, че няма никакви бели листа. Андо Пакегигена казва, че Арики лъже. Е, добре. Тържествено се провикна той. Ето ги белите листа. Ето ги. Той разви плетената кърпа, която държеше в ръцете си, и като вдигна високо дневника на яхтата, повиши глас. Ето ги белите листа. Вие ги виждате, ето ги. Кажете сега, кой казва истината? Арики или Андо Пакегигена? Всички стояха мълчаливи и настръхнали. Арики помълча малко, но тъй като никой не се обади, отново продължи. Андо Пакегигена лъже. Андо Пакегигена е против Дао. Той не може да бъде син на нашето племе. Не може да бъде, не. И никой род от нашето племе няма да го осинови. Никой? Ангебо? Настъпи гробно мълчание. Чуваха се само пръщенето на огъня и шумът на вълните. Боамбо стоеше на едно място с наведена глава. И той беше смутен. Види се, Арики и на него нищо не беше казал за намеренията си и го изненада също тъй, както и мене. Мълчаливо чаках да видя какво ще стане по-нататък. По едно време чух гласа на капитана, който каза тихо на Смит. Той е шарлатан и неопасен човек. Защо го оставихте трезвен? Днес той ви искаше коняк, трябваше да му дадете. Тъкмо сега той трябваше да бъде пиян. Смит не отговори. Кораж, момчето ми! Обърна се към мен капитанът. Каквото и да се случи, аз съм с вас. Кимнах му с глава в знак на благодарност. Най-после Боамбо се опомни и пристъпи напред. Лицето му беше все тъй мрачно. Кому на това? Обърна се той към множеството. Приятели,
А Рики каза истината, Андо пак Егигена ходи в Калио против волята му. Но защо ходи? Нека кажат нашите приятели от Калио. Даде ли на Най-Кобра и на болните? Даде им. Оздравяха ли те? Оздравяха. Вярно ли казвам? Вярно. Вярно. Дружно се обадиха туземците от Калио. Андо пак Егигена спаси Боамбо от смърт, извика главатарят много силно, за да го чуят всички. А Рики каза, че Боамбо ще умре от кадити, а Андо пак Егигена победи кадити, змийската отрова. Вярно ли е това? Вярно. Вярно. Чуха се много гласове. Казва ли Андо пак Егигена, че Дао не може да прогони рибите от голямата вода и не може да изсуши дърветата? Да, казвал е. Казвал е, аз съм го чувал. Но Андо пак Егигена до сега не беше син на нашето племе. Той не беше длъжен да вярва в Дао. Племето Фарора също не вярва в Дао, но всички синове на племето Фарора са наши приятели. Вярно ли е това? Вярно. Вярно. Андо е син на друго племе и затова не вярва в Дао. Но Андо е наш приятел. Вярно ли е това? Вярно. Вярно. Андо пак Егигена не вярва в белите листа на Арики, продължи главатарят защитната си реч. Но Яндо има бели листа като белите листа на Арики, в които Арики също не вярва. Аз сам видях белите листа на Андо и Арики ги видя. Вярно ли казвам? Обърна се Боамбо към първожреца. Ти видя белите листа на Андо, нали? Арики изкриви устни, замляска с беззъбата си уста, но нищо не каза. По всичко личеше, че защитата на главатаря никак не му беше приятна. Все пак той бързо се съвзе и като дигна високо сухата си ръка, вероятно за да привлече вниманието на всички към себе си, каза. Аз казах каквото имаше да казвам. Моят род няма да осинови Андо пак Егигена. Няма да го осинови, не. Вярно ли казвам, синове на моя род? От множеството се обадиха доста хора, вероятно от рода на Арики. Вярно. Вярно. Тогава Боамбо дигна ръка и каза. Слушайте, синове на моя род. Слушайте всички своя тана. Аз казвам, че моят род ще осинови Андо пак Егигена. Моят род ще го осинови. Съгласни ли сте, синове на моя род? Съгласни. Съгласни. Обадиха се много гласове. Чуваш ли, Арики? Обърна се главатарят към първожреца. Моят род ще осинови Андо пак Егигена. Има ли да кажеш нещо на това? Нищо. Изсъска първожрецът. Твоят род може да осинови Андо пак Егигена, това е негово право. Но тогава Андо пак Егигена няма да стане мъж на дъщеря ти. Няма да стане мъж на дъщеря ти, защото ще стане неин брат. Ангебо? Той се оттегли на страна, без да ме погледне. Капитанът, който стоеше между мен и Смит, наклони глава към ухото ми и пошепна. Аз не обръщах внимание на тоя първожрец, но сега виждам, че ще трябва да го обуздаем по някакъв начин. Вие как мислите, сър? Обърна се той и към Смит. Плантаторът се престори, че не го чу. Второ римско, Арики не успя да осъществи своя замисъл. По всичко личеше, че той предварително е подготвил хората от своя род да не ме осиновят, като е предполагал, че и другите родове ще се откажат от мен. В такъв случай аз не бих могъл да остана при племето като гост, както до сега, а трябваше да търся приют при друго племе. Но Боамбо намери изход. Той предложи на хората от своя род да ме осиновят и те се съгласиха. След малко церемонията щеше да почне. Аз щях да стана син на рода на Боамбо, а това значеше, че ще стана брат на Зинга и няма да се оженя за нея. Такъв беше обичаят. Всички членове на един род се смятаха за братя и сестри, макар според нашите понятия за роднинство те да не бяха такива. Понякога трети и четвърти братовчеди се смятаха за братя и сестри, щом са от един род, и обичаят не им позволяваше да се женят помежду си. Боамбо ме извика и аз отидох при него. Смит и капитанът отидоха при първожреца. Множеството се отдръпна и ние останахме посредата на празното пространство, което се образува около нас. Няколко кратки, но силни удари на бурума известиха, че церемонията започва. Настъпи пълна тишина, която трая доста дълго време. Всички стояха мълчаливо, с погледи, обърнати към нас. Най-после първожрецът даде знак с ръка и при него дойдоха ренгатите и таотите от другите села. Двама от тях, от родовете на Боамбо и на Арики, носеха подмишница по един наръч сухи дърва и ги сложиха пред първожреца и главатаря. След това друг един туземец подаде на първожреца подострена суха пръчка и една малка суха дъска с дупка по средата, уред за добиване, на огън. Друг туземец донесе две малки рогоски и ги постла пред дървата.
Първожрецът и главатарят седнаха на рогоските. Борумът отново се обади с няколко силни удара и пак замлъкна. Тогава първожрецът постави в дупката на дъската подострения край на пръчката и почна да я върти силно с длани. Минаха може би десетина минути, докато стърготините в дупката на дъската запушиха от силното и продължително търкане и се запалиха. Първожрецът запали своите дърва, а след това и дървата, които бяха пред главатаря. През това време ние с Смит и Стерн стояхме прави и с нетърпение чакахме да видим какво ще стане по-нататък. Когато дървата се разгоряха, първожрецът ни покани да седнем до огъня, а ренгатите и таотите застанаха прави в кръг около нас. Нови удари на бурума, и пак тишина. Първожрецът стана. Като огледа тържествено множеството, вероятно за да привлече вниманието на всички, той взе един малък барабан, заудря по него с длани и запристъпя бавно под тихите му звуци. Таотите и ренгатите тръгнаха след него. Те също пристъпяха в такт и при всяка стъпка леко подгъваха краката си в коленете. Когато минаваха край огъня, те се завъртаха така, че пламъкът да ги огре от всички страни. Както узнах по-късно, по този начин те искаха да разпалят своята привързаност и доброто си разположение към нас, тримата бели хора. Като обиколиха три пъти двата огъня, те застанаха неподвижно на местата си, а първожрецът седна на своята рогоска и запали лулата си. Пак се чуха кратките удари на бурума. Първожрецът смукна три пъти тютюнев дим и го духна веднъж към зенита, втори път към земята и трети път към слънцето. С първото кълбодим той изразяваше благодарността си към Дао, за гдето беше запазил живота му досега и му беше дал възможност да ръководи и таз годишното тържество. С второто кълбодим благодареше на земята за нейното плодородие, а с третото благодареше на слънцето заради неговата никога не угасваща светлина. След това първожрецът даде лулата на Боамбо. Главатарят духна дим към зенита, към земята и към слънцето някак много бързо, не тъй тържествено, както Арики, и ми подаде лулата. Аз повторих същото, а след мен, Смит и капитанът. Най-после първожрецът пое лулата, изтупа я в шепата си и хвърли пепелта в огъня, а лулата пъхна в торбичката, която висеше на шията му. Отново се чуха ударите на бурума, кратки и силни, и пак замлъкнаха. Първожрецът стана, изгледа множеството, окашля се важно и започна тържествена реч. Да, той умееше да говори. Мисълта му течеше логично. Служеше си и с сравнения, които очудваха, а жестовете, които правеше с ръце, му придаваха тържествен вид. Но чудно, той говореше само за нашите задължения към племето и не каза нито дума за правата, които придобивахме след нашето осиновяване. Всеки от нас е длъжен да ходи на лов за риба заедно с другите риболовци и за мадами, и за кро-кро през време на големия лов, длъжен е да разчиства тропическия лес, когато се засажда нова плантация, и да разкопава земята с дървени колове, длъжен е да пази жените, когато работят в градините, да защищава племето, ако то бъде нападнато от някое вражеско племе, длъжен е да участва във всички нападения, които племето Занго предприема против други племена. Никой от нас не би възразил против повечето от тия задължения, освен може би Смит, който си имаше своя плантация и не желаеше да участва в общата работа на туземците. Едва ли някой би се отказал да участва в защитата на племето, ако то бъде нападнато, но да участваме и в нападенията, които племето би предприело срещу друго племе, това никак не ми харесваше. То приличаше на задължителна мобилизация в случай на война, независимо дали тази война е справедлива или не. Например, ако племето Занго предприеме поход против племето Бома, за да изгори колибите му и да го прогони още по-далеч в планината, според думите на Арики аз съм длъжен да участвам в това престъпление. Ако се откажа, както оня ден, против мен ще се опълчи цялото племе. Тогава първожрецът сигурно пак ще се опита да ме злепостави и да раздуха омразата на всички срещу мен. Такива мисли минаваха през главата ми, когато слушах речта на първожреца. Най-после той млъкна и бурумът оглушително задумка. А когато отново настъпи тишина, Боамбо се надигна от мястото си и също произнесе реч. Но за разлика от първожреца речта на главатаря беше съвсем кратка. Той заяви, че ние, белите хора, много добре знаем своите задължения и ще ги изпълняваме, както сме ги изпълнявали досега. По-важна била ползата, която сме принесли на племето, като сме го научили на много полезни неща. Главатарят спомена брадвите, пелките и теслите на Смит. С тях туземците построиха нови колиби много по-лесно и по-бързо, отколкото с каменните брадви.
пък и самите колиби са много по-здрави, защото всички гради са заковани с гвозди. Не забрави главатарят и моите лекарства. Като ме нарече Лапао, той заяви, че аз съм бил най-добрият приятел на племето. Вярно ли казвам? Обърна се той към множеството и всички в един глас отговориха. Вярно. Вярно. Първожрецът на Въси Вежди, очевидно той не беше доволен от речта на Боамбо, но главатарят не му обърна внимание и продължи да говори за ползата, която сме принесли на племето. Накрая той изказа надеждата, че занапред ще бъдем още по-полезни. Нови удари на Бурума, и пак тишина. Таотите и ренгатите се оттеглиха. Боамбо също се отдръпна настрана. По средата на кръга останахме само ние, тримата бели и първожрецът. Пак се чуха ударите на Бурума и първожрецът ни направи знак с ръка да го следваме. Той запристъпя бавно около двата огъня, като се въртеше тъй, че пламъкът да го огрее от всички страни. Смит, Стерн и аз повтаряхме същото при мълчаливото одобрение на туземците. Огънят и водата бяха двете непобедими стихии, от които жителите на Тамбукту най-много се страхуваха. Ако буря застигне някого в океана с неговата малка лодка, той е безсилен да се бори с вълните и загива. Ако огън обхване някоя колиба, тя изгаря и никой не може да я спаси. Само тропическият лес можеше да устои против водата и огъня, водата не можеше да го залее, нито пък огънят можеше да го изгори. Когато отиваха на лов за диви свини, ловците запалваха сухата трева на някоя поляна и за час два огромно пространство се превръщаше в черно пепелище. Но тропическият лес си оставаше невредим. Огънят не можеше да порази суровите гигантски дървета и зелената мрежа от лиани. И все пак към водата и огъня туземците се отнасяха с страхопочитание. Когато пръв път се появихме на острова, те ни хвърлиха в първата стихия, която трябваше да ни погълне. Сега първожрецът обикаляше с нас около втората стихия – огъня. Огънят ще изгори всяка зла мисъл в нас, но не и фарики, и ще изгрее сърцата ни с пламъка на обичта към всеки занго. Такъв беше смисълът на нашето въртене около двата – огъня. Като обиколихме така три пъти, първожрецът се спря с лице към нас. Кому на това? Извика той високо, за да го чуят всички. Вие сте синове на нашето племе. Всеки от вас още сега може да се ожени за жената, която го иска. Шамит, обърна се той към плантатора, искаш ли да вземеш Сахе от нашето племе? Смит поклати отрицателно побелялата си глава. Не искам. А ти? Обърна се първожрецът към капитана, чието име той не можеше да произнесе. Капитанът също отказа. Тогава първожрецът се обърна и към мене със същия въпрос. Не искам. Повторих аз думите на Смит и Стерн и прибавих, когато спасих Тана Боамбо от кадити, Зинга каза, че на големия празник ще стане моя Сахе. Но сега Арики отказа да ме осинови в своя род и аз станах син на рода на Тана Боамбо, а Зинга стана моя сестра. Така е. Прекъсна ме първожрецът. Зинга стана твоя сестра и не може да ти стане Сахе. Но ти можеш да си вземеш жена от друг род. Не желая. Добре. Каза Арики, като ме погледна с нескривано злорадство. Той даде знак с ръка, двама туземци от рода на Боамбо дойдоха и ме понесоха на ръце към множеството, като прескочиха през двата огъня. Това означаваше, че те и всички хора от техния род са готови в огъня да стъпят за мен. Други двама туземци от рода на Арики по същия начин отнесоха Смит, а след това и Стерн. Няколко удара на Бурума известиха края на церемонията. Когато всичко пак отихна, първожрецът се обърна към множеството и извика с висок глас. Момчета и момичета, слушайте какво ще ви каже Арики. Елате всички тук. Най-напред да дойдат момичетата. Всички девойки, които искаха да се оженят, излязоха от множеството и застанаха в една редица пред първожреца. Аз с радост забелязах, че Зинга не беше между тях. По даден знак младежите също излязоха на поляната и се наредиха в отделна редица, с лице към момичетата. Разбира се, всеки младеж се стараеше да застане срещу девойката, която беше си избрал за жена. Първа в редицата на момичетата беше Канеамеа. Първожрецът я извика по име и каза. Канеамеа, иди се скри в гората. Който желая да стане твой даго, ще трябва да те намери и да те доведе тук. В същия миг Канеамеа хукна по поляната и след малко потъна в гората. Като почака известно време, за да даде възможност на дъщеря си по-добре да се скрие, Арики се обърна към младежите и каза. Който желая Канеамеа да стане негова Сахе, нека отиде в гората и да я търси. В същия миг Амбо се втурна към онова място,
където Канеамеа беше изчезнала в гората. От всякъде се чуха одобрителни гласове, а някой шеговито извика. Бързай, Амбо! Пилето ще избяга! Но пилето не избяга. Не се мина много време и от гората излязоха Амбо и Канеамеа, хванати за ръце. Те дойдоха на поляната усмихнати и щастливи и застанаха един до друг на страна от останалите. Дойде ред на втората девойка от редицата. Тя се казваше Анда, палава девойка, която обичаше да се шегува с младежите и те лудееха по нея. Първожрецът и направи знак и тя побягна в гората. След малко първожрецът даде знак на момчетата и двама младежи в надпревара се втурнаха по следите на Анда. От множеството шеговито им подвикваха. Бързай, Индал! Боро ще те изпревари! Дръж се, Боро! Изтървеш ли Анда, друга няма да те вземе? Оказа се, че Анда има двама кандидати, Индал и Боро. Двамата едновременно се хвърлиха в гъстия тропически лес да я търсят. Кой от тях ще бъде щастливецът? Разбира се, този, който пръв открие Анда. Но това никак не беше лесно. По-лесно можеше да намериш оризово зърно в чувал, пълен с пясък, отколкото Анда в тропическия лес. И все пак единият от двамата младежи щеше да я намери, защото самата Анда щеше да му се открие. Но кой ще бъде той? Боро или Индал? В множеството настъпи голямо оживление. Появиха се спорове. Едни казваха, че Боро ще открие Анда, други бяха на страната на Индал. Това приличаше до някъде на нашите спортни надбягвания, когато публиката страшно се вълнува и насърчава бегачите, с тази само разлика, че тукашната публика беше много по-въздържана от нашата. Най-после Индал излезе от гората, а след него Янда. Той беше я хванал здраво за ръката и я водеше подире си. И двамата вървяха усмихнати и щастливи. След малко се показа и Боро, посрещнат с шеги и смях. Но той не изглеждаше много отчаян, защото не отиде при зрителите, а зае отново мястото си в редицата на младежите. Той беше решил пак да опита щастието си с друга девойка, по-благосклонна от Анда. Девойките избягваха в гората една по една, а младежите се втурваха подира им да ги търсят и винаги ги намираха, защото самите девойки желаяха да бъдат намерени. Те се притаяваха в някое потайно място на гъстия лес и чакаха оня, с когото отдавна са се наговорили да се оженят. Щом той се появеше, девойката сама тръгваше към него и двамата се връщаха на поляната хванати за ръце. Ако двама младежи едновременно тръгнат да търсят една девойка, както се случи с Индал и Боро, винаги я намираше оня, когото тя предпочиташе. Тази игра на криеница даваше възможност на всяка девойка за последен път да помисли, преди да реши окончателно за кого да се ожени. Арики дигна ръка и Борумът възвести с силни удари най-важната част от тържеството, която на наш език се нарича сватба, а на езика на племето – Борума Утананга, празник на младостта. След Борума се обадиха свирките от тръстикови стъбла и от черупки на кокосови орехи. Младежите и девойките се наредиха по двама в кръг около първожреца и почнаха да играят танца на младостта, Тананга. Той не се различаваше много от другите танци, които бях виждал. Същите ситни стъпки с леки приклякания, същото кършене на снагите, същото навеждане и изправяне на тялото. Разликата беше в това, че сега играеха само младежи и девойки и всеки да го беше до своята сахе. Трето римско. Слънцето се скри зад хоризонта и след малко пламна кърваво червено сияние, което заля половината небе. Над високия връх на планината почнаха да се трупат перести облаци, които постепенно се сгъстяваха и слизаха все по-ниско към полите на планината. Те скоро погълнаха кървавото сияние на залеза и покриха цялото небе. Наближаваше буря. Неочаквано от гората се зададе един едър туземец с маска на лицето, окичен от главата до петите с палмови листа. Той държеше в ръката си дълго копие. Всички се обърнаха към него. Щом наближи играчите, последните му отвориха път. Маскираният влезе в кръга и почна да играе срещу наредените двойки. Като се взираше в лицата им, той въртеше заканително глава и издаваше особени звуци, които приличаха на кучешко ръмжене. В същото време заплашително размахваше копието, сякаш искаше да намуши някого, и то не на шега, защото заплашеният младеж страхливо се свиваше и бързаше по-скоро да отмине човека с маска. Попитах Боамбо познава ли този опасен човек, но той свира мене. Оказа се, че никой от присъствуващите не знаеше кой е той, нито пък би могъл да го познае някой, защото маската напълно скриваше лицето му, а палмовите листа закриваха тялото му чак до петите. Главатарят ми каза, че
че той е неизвестен човек, имал право да нарани някого от младежите или дори да убие оня, който не уважава старите си родители и не се грижи за тях, а също и оня, който хулярики и не слуша неговите съвети. Потръпнах, като си помислих на каква опасност щях да се изложа, ако бях между играчите. Туземецът с копието положително беше човек на първожреца, в това аз не се съмнявах. Ако злобният старец му кажеше, на Мушиандо с копието, човекът в маска можеше да ме убие, без да носи отговорност за това. И аз още веднъж се убедих, че първожрецът наистина е много опасен човек. А между това танцът се разгаряше. Играчите се провикваха силно, навеждаха се напред, като да се кланяха, и приклякваха ту на единия, ту на другия си крак. След това първожрецът се обърна към множеството и извика силно. Който мъж иска да остави жена си и която жена иска да остави мъжа си, да дойде при мен. Който младеж е останал без сахе и иска да се ожени, и той да дойде при мен. Трима младежи, между които беше и Боро, тичешком пристигнаха при Арики. Нито един женен мъж и нито една женена жена не отидоха при първожреца. Това означаваше, че на таз годишния голям празник няма да има разводи. На миналогодишния празник имало един развод. Една жена, чийто мъж я бил, още при първото повикване на първожреца отишла при него. Той я изпратил в гората. Отишли да я търсят двама, единият от тях бил собственият и мъж. Но жената излязла от гората с другия мъж. Тримата младежи, които дойдоха при Арики, не бяха успели да си намерят девойки, за които да се оженят, и сега им се даваше последна възможност да сторят това. Но то не зависеше от тях, а от самите девойки. Ако някоя остави своя избраник и отиде при един от тримата младежи, щеше да стане негова жена. Но нито една девойка не отиде при тях. Боро напразно поглеждаше към Анда, тя не му обръщаше никакво внимание. Като постояха така известно време в доста глупаво положение, тримата младежи се върнаха при множеството засрамени. Оставаше им само едно – да си откраднат девойка от чуждо племе или да чакат следващия голям празник. Танците бяха в разгара си. Човекът в маска също не спираше. Сега той беше оставил младежите и играеше пред зрителите, като все тъй заплашително размахваше копието си. Щом приближеше някого, последният отстъпваше назад и се скриваше между множеството. По едно време той тръгна към мен и Боамбо, но главатарят го изгледа сърдито и той се отдалечи. Бурумът и свирките замлъкнаха. Танцът на новобрачните беше завършил. Хванати за ръце, младоженците напуснаха поляната и отидоха при другите. Първожрецът остана сам. Изправен в целия си ръст, тънък и висок, той оглеждаше множеството някак тържествено и мълчеше. Настъпи напрегната тишина. Всички очакваха да се случи нещо много важно. Нощта настъпи изведнъж, както винаги, а облаците се сгъстиха още повече и потъмняха. Неочаквано блесна светкавица, ослепителна светлина заля цялото небе и разкри очертанията на планинските вериги, вълните на океана и лицата на хората, а след миг се чу силен гръм и тъмнината отново погълна всичко. Това беше първата гръмотевица, която разтърси земята под нас. Отново настъпи мъчителна тишина. Мракът стана още по-гъст и непроницаем. Запалете огъня! Прозвуча гласът на Боамбо. Той беше до мен, но аз не го виждах, толкова беше тъмно. Огънят беше угаснал, хората бяха забравили да го поддържат. Запалете огъня! Повтори Боамбо и силният му глас отекна тревожно в мрака. Няколкото земци хвърлиха сухи дърва в огъня и той отново лумна. Високите пламъци разпръснаха мрака наоколо и на хората сякаш им олекна. Те се раздвижиха, разприказваха се, а някои въздъхнаха с облегчение. Доведете пленника! Извика Арики. Пленника доведете, чувате ли? Габон. Бедният Габон от племето Бома. Бях го забравил, а това беше непростително. Самият аз имах твърде много грижи и неприятности, но все пак не биваше да забравям, че в една от колибите беше затворен моят стар приятел. През последните дни и нощи той е слушал ударите на Бурума и виковете на туземците, които са му напомняли за неговата гибел. Наистина аз се опитах да го спася, молих Боамбо да не го принасят в жертва на проклетия идол, исках да го изтръгна по някакъв начин от колибата, да му устроя бягство, но двамата пазачи неотстъпно бдяха пред вратата, готови да си послужат с копията в случай на нужда. Какво можех да направя повече? След малко Габон щеше да загине.
Ето двама туземци изкопаха до големия огън дълбока дупка в земята и забиха в нея здрав стълб, жертвения стълб, за който щяха да вържат гръбон. И наистина те го докараха на поляната и го вързаха за стълба. Аз погледнах стария си приятел, видях удълженото му мрачно лице, лице на осъден на смърт, и в душата ми се надигна буря от негодование. Струваше ми се, че дори и самата природа не беше спокойна пред това отвратително зрелище. Вятърът се засилваше все повече и повече, светкавиците и трясъкът на гръмотевиците зачестиха, тропическият лес зашумя и застена с хиляди гласове, бурята зафуча с пълна сила. Привързан за стълба, Габон стоеше мълчаливо, с отпусната глава. Двамата пазачи се оттеглиха и пленникът остана сам до огъня. Тогава до него се приближи Арики и извика. «Бурума! Бийте Бурума! Бийте Бурума!» Повториха и други гласове. «Арики ще играе танца на седемте пояса на мъдростта!» Разнесоха се ударите на Бурума и пискливите звуци на свирките. Арики постоя известно време неподвижен, след това запристъпя бавно около вързания гръбон под такта на Бурума, като говореше нещо неразбрано. Той развърза един от своите седем пояса и го хвърли на земята. Като обиколи три пъти пояса, той развърза втория пояс от кръста си и го хвърли близо до първия. Пак го обиколи три пъти и развърза третия пояс. Така един по един първожрецът свали седемте пояса от кръста си и ги нареди в кръг около вързания гръбон, като продължаваше да играе. Той пристъпяше с ситни крачки, свиваше краката си в коленете, навеждаше се и пак се изправяше, като отмяташе главата си назад и викаше «Хехо! Хехо! Хехо!» Той е сух, слаб старец с изпъкнали ребра беше много жилав и играеше с завидна лекота. Като го гледах, аз си мислех «Да, той е здрав и алкохолът няма скоро да разруши стария му организъм. Арики ще живее още дълго време и още много пакости могат да се очакват от него». Вятърът зафуча още по-силно, върховете на дърветата се огъваха и стенеха, светкавиците разсичаха тъмната нощ и за миг я осветяваха като ден, след това се чуваше силен трясък, сякаш планината се събаряше, а ехото дълго боботеше в нощта. Арики бързаше. При друго време той сигурно би играл цял час, а може би и повече, но сега той бързаше. Като обиколи няколко пъти вързаната жертва, той почна да събира поясите си и да ги завързва на кръста си. След това двама туземци донесоха идола на специална носилка, изплетена от ляни, и го поставиха до огъня с лице към вързания гръбон. Идолът трябваше да присъствува на празника и да приеме жертвоприношението. Като разглеждах неговото дървено лице, осветено от огъня, аз още веднъж се убедих, че той наистина прилича на Арики. Същото продълговато лице си спъкнали скули, същите присвити хитри очи, та дори и дясната му ръка, дигната към небето с проточен показалец, беше дълга и тънка като ръцете на първожреца. Бурумът и свирките замлъкнаха. Арики се изправи от лявата страна на идола, дигна и той сухата си ръка към небето и се провикна. Велики Дао! Ти, който си запалил слънцето, за да ни грее и да ни свети, ти, който изпращаш дъжд на земята, за да ражда плодове, ти, който си създал рибите в голямата вода и пазиш нашето племе от неговите врагове, бъди щедър към нас и ни закриляй, както си ни закрилял досега. В знак на благодарност ние ти принасяме в жертва той е наш враг, той ще изгори накладата пред твоите очи и ние ще развеем праха му, та да не остане и помен от нашите врагове. Приеми тая жертва от нас, велики Дао, и не позволявай на очиларките да ни умъртвяват скадите, нито на крокодилите да ни изяждат. Бурята бушуваше с страшна сила и заглушаваше думите на първожреца. Колкото и силно да викаше, той не можеше да надвие фученето на вятъра и пръщенето на клоните в гората, които бурята кършеше и чупеше като сухи съчки. Изведнъж небето сякаш се отвори рук на пороен дъжд. Огънят угасна и всичко потъна в пълен мрак. Вятърът зафуча още по-силно. Това беше истинска буря, каквато само в тропика може да се разрази. Светкавиците престанаха и мракът стана непрогледен. Човек нищо не можеше да види на една крачка пред себе си. От тъмното небе се изливаха цели потоци, сякаш водите на океана по някакви незнайни пътища бяха се дигнали над острова и искаха да го потопят. Тропическият лес стенеше, дърветата се огъваха и пръщяха, вихърът беснееше, сякаш искаше да ни отнесе в океана. Всички се разбягаха и се изпокриха в гората между дебелите дървета. Аз усетих как Боамбо ме хвана за ръката. Да бягаме! Чух неговия глас, разкъсан от вятъра. Но аз останах на мястото си и си казах, сега е най-удобното време. Трябва да спася стария си приятел.
Никой няма да ме види в тая тъмна бурна нощ. Докато мислех това, бурята изведнъж ме грабна и ме завъртя. Политнах и паднах. Това ме спаси, иначе вятърът можеше да ме отвлече и да ме удари в някое дърво или в близките крайбрежни скали. Аз лежах на земята и си мислех, време е, време е. Запълзях към гъбон. Огънят отдавна беше угаснал и нито една искрица не осветяваше моя път. Дълго се лутах в тъмнината, опипвах с ръце мократа земя, търсех жертвения стълб. Гъбон! Гъбон! Извиках няколко пъти, но никой не ми отговори. Бурята заглушаваше гласа ми. Гъбон не ме чуваше, или не искаше да се обади. Най-после намерих стълба, напипах краката на гъбон, извадих ножа си, който висеше на колана ми, и разрязах на няколко места въжето, с което бе вързан гъбон. Той се раздвижи и се смъкна на земята като труп. Разтърсих го за раменете и му извиках. Гъбон. Приятелю, бягай. Аз съм гъбон. Андо. Андо пак е гигена. Бягай, гъбон. Бягай. Гъбон се раздвижи, от гърдите му сякаш се изтръгна дълбока въздишка, сетне едва чуто промълви. Андо. О, Андо. Приятелю. Бягай. Повторих аз. Бягай, докато не е утихнала бурята. О, Андо. Отново простена гъбон. Ела с мен, Андо. Ела при нашето племе, Андо. Ела. Той запълзя към морския бряг, като държеше здраво ръката ми и повтаряше. Ела с мен, Андо. Ела. Ще дойда, гъбон, по-късно ще дойда. А ти бягай, спасявай се. Ние си стиснахме ръцете и гъбон изчезна в тъмнината. Бурята виеше с ужасна сила, дъждът се изливаше и бучеше като водопад, дърветата наоколо фучаха и стенеха. Допълзях до гората, облегнах се до едно дебело дърво и останах там, докато премине бурята. Тя премина също тъй внезапно, както беше налетяла, вятърът разпръсна облаците, небето се очисти и звездите заблестяха ярки и студени. Месецът се показа зад дърветата и заля околността с мека сребриста светлина. Туземците излязоха от гората и един по един почнаха да прииждат на поляната. Стълбът, за който беше вързан гъбон, все тъй зловещо стърчеше до угасналия огън, но самия гъбон го нямаше. Вятърът беше гътнал идола и той лежеше по очи. Отначало всички стояха в недоумение и гледаха голия стълб и повеления идол, след това се раздвижиха и тревожно завикаха. Пленникът избягал. Жертвата я няма. Танабоамбо. Ела да видиш чудо. Туземците се струпаха около стълба. Дойдоха Арики и Боамбо. Първо жрецът заповяда да отнесат идола в колибата на вечния огън. Тълпата отихна. Всички чакаха да чуят какво ще кажат главатарят и първо жрецът. Аз стоях прикрит зад едно дебело дърво в края на гората и наблюдавах всичко. Чувах всяка дума, виждах всеки жест на хората, но мене никой не ме виждаше. Капитанът и плантаторът също излязоха от гората и отидоха при множеството. Като разбра какво е станало и като видя голия стълб, Смит каза на капитана. Това е негова работа. Мълчи. Каза капитанът и изгледа строго плантатора. Той е. Отново извика Смит. Кълна се във всички свети, че само той е способен на такова престъпление. Това не е престъпление, отново чух гласа на капитана. Това е хуманно дело, от което се възхищавам. Възхищавате се. Вие се възхищавате, Стерн? Да, възхищавам се от този младеж. Ако всички българи са като него, моите уважения. Той извърши нещо, което и аз бих направил, ако имах неговия кураж. Капитанът обърна гръб на плантатора и се изгуби в множеството. В този момент аз го обикнах още повече. Боамбо стоеше до стълба мълчалив. Арики отиде при него и му каза. Някой е срязал въжето. Виж. И той му показа парчетата от срязаното въже. Кой е направил това? Не зная, тихо отговори Боамбо. Андо пак е гигена. Той е срязал въжето? Не зная, повтори Боамбо. Той? Силно извика Арики. Къде е? Къде е Андо пак е гигена? Да дойде тук. Веднага. Намерете го и го доведете тук. Прикрит зад дървото, аз мислех какво да правя. Да избягам беше и късно, и невъзможно, защото гъстата гора беше непроходима. Грешка направих, като останах тук. Трябваше да избягам заедно с гъбон. След като го спасих от смърт, неговото племе отново би ме приело като приятел и желан гост. Но любопитството ме тласна към тая необмислена постъпка, да се скрия в гората, за да узная дали туземците ще открият виновника, а след това да се измъкна, ако видя,
че ме заплашва някаква опасност. Но ето, че сега стоях до дървото и не можех да се изплъзна. Туземците тръгнаха да ме търсят, а двама се отправиха право към мене и скоро щяха да ме открият. Какво да правя? Оставаше ми само едно – сам да изляза на поляната и да посрещна бедата с открито чело. Така и направих. Откачих ножа от колана си, захвърлих го в гъсталака и излязох от гората. Ето го! Ето го! Раздадоха се няколко гласа. Всички се обърнаха към мене. Настъпи тишина, в която чувах само биенето на сърцето си. Отидох по средата на поляната при угасналия огън и застанах пред Арики. Той сякаш само това чакаше, сложи сухата си костелива ръка на рамото ми и извика силно. Ето го престъпника. Той е срязал въжето и е освободил нашия враг. Запрете го в колибата. Сега той няма да се отърве, както някога, когато пръв път излезе на острова. Аз лично ще завържа един тежък камък на краката му и ще го изпратя при акулите. Двама туземци тръгнаха към мене, но Боамбо ги спря. Чакайте! Извика той и гласът му прозвуча като заповед. След това се обърна към мене и ме попита аз ли съм освободил врага. И в гласа му, и в неговия поглед долових мълчаливо съчувствие и тревога за моята съдба. Боамбо сякаш искаше да ми каже, излъжи тоя проклет старец, за да се спасиш. Кажи, че не си ти. За какво въже става дума? Попитах аз престорено учуден. За въжето, с което бе вързан нашият враг, троснато каза Арики. Ти си го срязал и си освободил жертвата. Не е вярно. Възразих аз. С какво ще го срежа? Аз нямам нож. А кой го сряза? Попита Арики, като ме стрелна с острия си поглед. В момента ми хрумна една спасителна мисъл и докато обмислях, Арики повтаряше своите проклети въпроси. Кой е направил това? Може би аз. Или Тана Боамбо. Кажи. Дао. Отсякох аз. Дао. Погледна ме Арики и застина с отворена уста. Добре ли чух? Да, само Дао и никой друг. Не може да бъде. Ти лъжиш? Дао не може да среже въжето. Дао няма нож, а ръцете му са от дърво. Че какво, като са от дърво? Не се предавах аз. Ти много пъти си казвал, че Дао всичко може. Не помниш ли? Той може да прогони рибата от голямата вода, нали? Може ли? Може, неохотно се съгласи Арики. А може ли да изсуши дърветата и да накара земята да не ражда Ямситаро? Може. Може ли да докара Арамро? Може, намръщи се Арики. А защо да не може да среже въжето? Това е много по-лесно, отколкото да докара Арамро и да разтърси цялата земя. Така ли е? А защо ще го среже? Попита Арики. Защо ще освободи жертвата? Тя беше обречена за него. Тъкмо защото е била обречена за него. Дао не желая жертва и затова я е освободил. Ангебо? Арики се обърка и не знаеше какво да възрази. Той не вярваше на моята измислица, но нищо не можеше да й противопостави. Та нали самият той много пъти бе повтарял пред туземците, че Дао е всесилен и всичко може. Да отрече това, значи да разобличи себе си и да се изложи пред туземците, които бяха се струпали около нас и слушаха напрегнато всяка наша дума. Не, първожрецът никога не би направил това. Като го гледах как кипи от злоба и безсилие, аз си помислих, пада му се, с неговите камъни по неговата глава. Андо е прав, намеси се Боамбо. Дао не пожела да приеме нашата жертва. Ние го намерихме паднал с лице към земята и с гръб към жертвения стълб. Той е срязал въжето, а след това се е отвърнал от жертвата. Ангебо? Туземците мълчаливо очакваха развръзката. Всички погледи бяха обърнати към първожреца, а той мълчеше. Какво мислеше в този напрегнат момент? Какви планове кроеше? Ще заповяда ли пак да ме затворят в колибата? Чувствуваше се едно общо смущение, на което Боамбо побърза да тури край. Той извика. Хей, хора! Запалете огъня! Чувате ли? Донесете сухи дърва и запалени главни. Искам да играя тананга. Всички изведнъж се раздвижиха, напрежението изчезна, от всички страни се разнесоха радостни гласове. Тананга! Тананга! Донесете сухи дърва. Тана Боамбо ще играе тананга. Зумбабо замбо! Хехо! Няколко младежи хукнаха към колибите и след малко се върнаха с големи наръчи сухи дърва и с запалени главни. Огънят лумна, пламъците се възвисиха към тъмното небе и на поляната стана много светло. Бийте бурума! Заповяда Боамбо.
Дървеният тъпан силно задумка, свирките писнаха и Боамбо започна да играе тананга, танца на трите пояса, с който завършваше големият празник. Трета част. Първа глава. Звезди в океана. Неизвестният кораб. Решението на Боамбо. Логиката на Смит. На кого принадлежи остров Тамбукто? Знамето на изгряващото слънце. Гласът на родината и на дълга. Неочакваното решение на Стен. Желанието на Арики. Първо римско. Една вечер, когато туземците бяха се събрали на поляната край буйния огън и се готвеха да почнат своите танци, някой неочаквано извика. Гледайте чудо! Звезди в голямата вода! Всички обърнаха погледи към двете светли точки в океана, които блещукаха в тъмнината като едри звезди и бавно се приближаваха към острова. Изтръпнах, като ги видях. Нямаше никакво съмнение, светлини на кораб. Самият кораб не се виждаше, но движението на светлините, колкото и да беше бавно, ясно показваше, че той се приближава към брега. Боамбо дойде при мен и като посочи с ръка звездите каза. Аз съм виждал звезди да падат от небето, но те веднага угасват, щом се потопят във водата. А тия не угасват. Защо? Боамбо говореше за ония блуждаещи метеории из междупланетното пространство, които се движат с бързина 70 км в секунда и понякога попадат в орбитата на земното притегляне. Тогава те полетяват стремително към Земята, но щом навлязат в атмосферата, веднага пламват ярко от силното търкане с въздуха, стопяват се и скоро се разсипват в огнен прах, като оставят по пътя си светла дира. Боамбо мислеше, че това са звезди, паднали от небето. Когато му обясних, че звездите, които виждаме сега, не са никакви звезди, а светлини на голяма лодка, в която има много пакеги, Боамбо трепна. Голяма лодка с много пакеги. Извика той. Истина ли? Е, добре. Ние няма да ги пуснем на острова. Бибурума. Заповяда той на нисичкия барабанист, който беше клекнал до своето дървено корито. Всички на оръжие. Комунатуа, вземете стрелите и копията си. Жените и децата да отидат в колибите си. Ще се бием с пакегите. Карарам. Карарам. Без да се посъветва с мен, както правеше в други, по-маловажни случаи, той реши да защищава острова от чужденците, ако те го нападнат. Той беше прав, разбира се. Примерът беше пред очите му. На острова живеехме само трима европейци, а създадохме такива грижи и неприятности на главатаря, че той наистина имаше основание да се страхува от белите хора. А какво ще стане, ако дойдат много пакеги? Не, не. Боамбо няма да се церемони с тях. Кръв ще пролее, но няма да ги допусне на острова. Така разсъждаваше Боамбо. И аз щях да постъпя като него, ако бях главатар на племето. Но аз съм чужденец. Макар да обичах туземците, без колебание бих заминал с кораба, който се приближаваше. Колкото и добре да се чувствувах тук, аз тъгувах за България ден и нощ. Често виждах малкото селце в полите на Стара планина, младежите, с които бях израснал, а другарите, с които се борехме срещу омразния враг, всяка нощ се явяваха в моите сънища. Често, много често си спомнях мъдрите слова на Мехмед Ага. Човек се ражда, без да желая това, и умира против волята си, но в последния миг на своя живот винаги си спомня мястото, където се е родил. Наистина аз бях далеч от последния миг на живота си, но никога не забравях родното селце, малката къщичка, покрита с плочи, кълдърамения двор, порутената плевня и перестия орех, който зимно време се покриваше с цели облаци от връбци и врани. Изведнъж на кораба блесна ярка светкавица, а след миг се чу силен гръм. Земята потрепера под нас, един снаряд префуча над главите ни и избухна в гората зад селото. Ясно беше, че към острова се приближаваше боен кораб. Жените и децата се разбягаха към селото. Брегът текна от техните писъци. Бунтенето на Бурума още повече засили паниката. Мъжете грабнаха оръжието си и привързаха за поясите си торбичките с стрелите. Угасете огъня! Извика Боамбо. Чувате ли, угасете огъня? Мъжете угасиха огъня. Настъпи тишина. Казах на стрелците да залегнат между скалите. Всички послушно изпълниха заповедта. Те знаеха какво значи блясъкът на светкавицата и силният гръм, но останаха по местата си. Не се разбягаха дори когато втора светкавица освети за миг океана и снарядът с силен трясък избухна близо до нас. Тичешком пристигнаха Смит и капитанът. Те се готвели вече да си лягат, когато чули гърмежите. Като видя светлините на кораба, Смит възкликна. Край на нашите страдания.
Край на кучешкото тегло. Ние сме спасени. Кълна се във всички свети, че това е военен кораб. Не са нужни клетви за такива очевидни неща, казах на плантатора. Той се задъхваше от радост и имаше защо. Слабите ни надежди се осъществиха. Към острова се приближаваше кораб, който идваше от цивилизования свят и щеше да се върне пак в този свят. Ако ни вземе на борда си, ние пак ще видим своите страни. Какво по-хубаво от това? Но аз мислех и за туземците. Какво ще стане с тях, ако бойният кораб стовари войски на брега? Първия ден нашествениците ще проучат острова, на втория ден ще подгонят мъжете да строят укрепления, а на третия ще почнат да изнасилват жените. Бях сигурен, че това щеше да стане точно тъй, както предполагах, независимо дали корабът е американски, английски, френски или японски. Във всички случаи туземците се намираха пред голяма опасност, за която аз трябваше да държа сметка. На Смит му беше лесно. Той не се интересуваше от съдбата на племето. Напротив, сега той щеше да осъществи мечтата си. Ако корабът е английски, той щеше да обсеби най-хубавите земи на острова и да ги превърне в доходни плантации. Ако корабът е на друга някоя държава, той пак печелеше, щеше да се върне в своя вълчи свят. Той печелеше във всички случаи. А Стерн? Какво мислеше той? Само едно. Час по-скоро да отиде в Александрия при малката си дъщеря, а след това да поеме управлението на някой кораб и всеки месец да спестява по някоя и друга лира за малката. Нощта беше тъмна. Облаци покриваха цялото небе. Нито звезди, нито луна. Ние не виждахме кораба, а само неговите светлини. Отначало те се приближаваха към острова, но после завиха на запад и бавно почнаха да се отдалечават. Смит нададе тревога. Защо си отива? Защо не пусна котва в залива? Той не може да влезе в залива, каза Стерн. Моряците са забелязали надводните скали и са решили да търсят друг, по-удобен залив. Но ако не намерят? Вълнуваше се Смит. Корабът ще си отиде и никога вече няма да се върне. О, това ще бъде ужасно. Трябва да направим нещо. Да му дадем сигнал да спре. Защо мълчиш, Стерн? Ти знаеш какво трябва да направим. Зная, рече капитанът. Трябва да накладем два огъня. Това е сигнал за бедствие. Накладете, Стерн. Извика Смит. И аз ще ви помогна. Само че по-скоро, по-скоро. Капитанът замислен каза. Съжалявам, сър, но не мога да направя това. Защо? Защото главатарят няма да разреши. Главатарят. Възкликна Смит. Ние няма да го питаме. Не бива, сър. Остров Тамбукто не е Англия и ние не можем да се разпореждаме тук като в свой дом. Защо не, Стерн? Касае се за нашето спасение. Спасение, от кого? Попита капитанът и додаде тихо. Аз не виждам от кого и от какво трябва да се спасяваме. Като разбра, че Стерн е непреклонен, Смит се обърна към мен и каза отчаян. А вие? Какво ще кажете? Същото, което ви каза капитанът, отвърнах аз. Безнадеждни хора. Извика Смит и хукна по пътеката край брега. Къде? Извика след него капитанът, но не последва отговор. Плуващите светлини се притулиха зад скалата на ветровете. Корабът потъна в мрака на тропическата нощ. Тогава на близкия хълм неочаквано пламнаха два огъня. Като гледаше ярките пламъци, Стерн каза. Късно е вече. Второ римско, рано на другата сутрин неизвестният кораб пак се появи. През нощта той сигурно бе обиколил острова и като не бе намерил удобно място за престой, отново се връщаше в залива. Отидох на поляната. Боамбой стрелците бяха там. Те прекарали нощта под открито небе. Пристигнаха и двамата англичани. Капитанът имаше спокоен вид, а Смит изглеждаше много уморен. Личеше си, че е прекарал безсънна нощ. Лицето му беше посърнало и бледо, а около хладналите му очи се очертаваха ситни бръчици като следи от птичи крака. Но самите му очи излъчваха бодрост. И защо не? Корабът отново се приближаваше към залива и скоро щеше да хвърли котва. А той нищо друго не желаеше. Английски ли е? Обърна се той към капитана. Не. Това не е кораб, а подводница. И не е английска. Сигурен ли сте? Напълно, кипна капитанът. Познавам всички видове английски подводници. Може би е американска. Не е и американска. В края на краищата това няма голямо значение, каза Смит. Има, възрази капитанът.
Представете си, че подводницата е на някоя неприятелска страна. Например, ако е японска. Японска подводница в Индийския океан. Прекъсна го Смит. Това е невъзможно. Японците не биха посмели да дойдат тук. Защо мислите тъй? Попитах глас. Защото през Индийския океан минава единственият морски път, който свързва Англия с Индия. Нашата флота не би допуснала да й се пречка тук японска подводница. Тя сигурно е на някоя приятелска страна. Вижте по-добре, Стерн. Стерн се взираше към подводницата, но не можа да каже нищо повече от това, което бе казал. А Смит продължаваше да разсъждава гласно. Ако подводницата е на приятелска страна, ще помогнем на моряците да си набавят прясна вода за пиене и плодове и тогава, с Богом, Тамбукто. Но не завинаги, разбира се. Аз обикнах той райски кът и мисля пак да се върна един ден, само че не сам. Сигурно с английски войници и с няколко свещеници. Подхвърлих аз. Защо с няколко? Усмихна се Смит. Свещениците са по-скъпи от войниците. Един свещеник е достатъчен, а войниците трябва да бъдат повечко. Рибата още в морето, а вие режете лука, спомних си една нашенска поговорка. Лъжете се, възрази Смит, като се ухили насреща ми. Рибата е вече в тигана. Той остров ще принадлежи на английската корона. А защо да не принадлежи на жителите, които го населяват? Защото не го заслужават. И като посочи неколци над туземци, които бяха наблизо, плантаторът продължи. Аз съм уверен, че тия нещастници ще се чувствуват много по-добре като поданици на Англия, отколкото на друга някоя държава. Защо мислите тъй? Полюбопитствувах аз. О, това е толкова просто нещо. Представете си, че тук дойдат японци. Нима ще ги сравните с нас, англичаните? А защо не? Аз не виждам някаква особена разлика. Не виждате разлика? Ах, да. Аз забравих, че вие еднакво мразите и японците, и англичаните. Лъжете се, сър. Аз еднакво обичам японците и англичаните и еднакво мразя колонизаторите, били те японци или англичани. Напразно, каза Смит. Ние сме за демокрацията, а японските завоеватели са фашисти. Да, и в името на вашата демокрация вие поробихте част от Африка и Арабия и цяла Индия с нейния 400 милионен народ. Не, сър. Каквото и да говорите, на магарето му е безразлично кой ще му слага самара. Никак не е безразлично. Възрази Смит. Защото освен самар има и камшик. А след камшика, нож. Аз не съм ходил в Индия, но зная, че там има паметници на английски генерали, които са клали индийския народ в името на същата тая ваша демокрация. Смит беше готов да избухне, но бързо се овладя и каза примирително. Ако продължаваме така, пак ще се скараме. А тъкмо сега аз не искам да се карам с вас. Защо? Защото сте ми нужен. Да, да, не ме гледайте тъй. Аз зная какво приказвам. Вие ще ми бъдете свидетел. Свидетел? Да, свидетел. Ще потвърдите пред капитана на тази чужда подводница, че ние с Стерн сме първите бели хора, които са стъпили на острова. Но какво значение има това? Учудих се аз. Сега ще ви обясня. Да предположим, че тази подводница е неприятелска, например, японска. Ако японците дебаркират войски и окупират острова, Англия на законно основание ще може да се намеси и да изгони японците. Аз гледах плантатора изумен. Учуди ме това, че той търсеше законни основания за намесата на Англия срещу Япония в един момент, когато двете страни бяха се хванали гуша за гуша. Личи си, че не сте дипломат, снисходително се усмихна Смит. Помните ли какво стана, когато Япония нападна Пърл Харбър, преди да обяви война на Америка? Целият свят се възмути от това пиратско нападение. Веднъж спечелила общественото мнение на своя страна, Америка се почувствува с развързани ръце и се намеси във войната. Така че случаят с Пърл Харбър беше добре дошъл за американците. Нима Америка нямаше да се намеси във войната, ако японците не бяха нападнали нейната крепост? Попитах глас. Извинете, сър, но аз още веднъж трябва да ви кажа, че не сте дипломат. Всяка война започва много време преди да загърмят оръдията. Тя се води между пропагандния апарат на двата враждуващи лагера за спечелване на общественото мнение. Разбира се, и без случая с Пърл Харбър Америка щеше да се намеси във войната, в това няма никакво съмнение.
Тя търсеше повод и нетърпеливите самураи сами и го тикнаха в ръцете. И Хитлер нападна Съветския съюз внезапно, без да подготви общественото мнение, възразих аз. Хитлер се главозамая от успехите си. Него само усмирителната риза ще го оправи и ми се струва, че тя се тъче сега в Москва. Но нека се върнем на първия въпрос. Съществува един стар закон, който гласи, че всяка ничия земя принадлежи на оная държава, чийто поданик пръв я е открил и пръв е стъпил на нея. Колкото и да е чудно това, в думите на Смит имаше логика. Аз си спомних споровете между Португалия и Испания преди повече от 450 години, когато те са били най-могъщите морски държави в света. Те се карали помежду си за всеки новооткрит остров, където и да се е намирал той, дори и след като папата разделил земното кълбо на две части и дал западното полукълбо на Испания, а източното – на Португалия. Още тогава бил установен този хищнически принцип. Плячката е на този, който пръв я сграбчи в ноктите си. За 450 години светът коренно се промени, дори и лицето на земята не е същото, само колонизаторите си останаха същите. Впрочем, не може да се каже, че са съвсем същите. И те се промениха, промени се и техният принцип. Сега плячката не е на оня, който пръв я хване. Ако се появи друг, по-силен хищник, той отнема плячката от първия. Такъв е законът на джунглата, възприет от колонизаторите. Така е, сър, продължи Смит, като дъвчеше края на пурата си. Остров Тамбукто принадлежи на Англия, защото английски поданици първи са стъпили на него. Грешите, сър, възразих аз. Остров Тамбукто принадлежи на България. Какво? Опули очи Смит и престана да дъвче пурата си. Да, той принадлежи на България, защото аз пръв стъпих на него. Капитанът доплува до брега след мене, а вие, мистър Смит, излязохте на брега много по-късно. Смит ме загледа втренчено, с отворена уста, сякаш искаше да разбере дали се шегувам, или говоря сериозно. След това се изсмя. На България. Ха-ха. Вие сте комик, сър. Просто ще ме уморите от смях. На кой край на земното кълбо се намираше вашата България? Отдавна не съм разгръщал картата и забравих това, макар че някога имах петиции по география. Доколкото си спомням, вие граничите с някакво блато и дори имате флота, нали така? С какви морски сили разполага вашата? Хе-ме. България? Значи, въпросът е в силата, а не в това, кой пръв е стъпил на острова. Говорете по-точно, сър. Така е, щом толкова държите на точността. Стерн, който рядко се месеше в нашите спорове и избягваше да взема страна, неочаквано извика. Внимание! На подводницата издигат японско знаме. Не може да бъде. Сепна се Смит и побледня. Японска подводница в Индийския океан. Просто невероятно. Знамето е японско, потвърди капитанът. Разгледайте го по-добре и вие ще забележите на него знаците на изгряващото слънце. Подводницата се беше приближила достатъчно, за да можем да различим знаците на знамето, което се развяваше на нейния стожер. Нямаше никакво съмнение, то беше японско. Виждаха се ясно и дребните японски моряци, които се штураха по палубата. Смит ги гледаше като онемял. Англия беше във война с Япония и той не можеше да очаква нищо добро от японците. Същото се отнасяше и за капитана. Какво ще правите сега? Обърнах се аз към двамата англичани. Ще се биете ли заедно с племето против враговете на Англия? Не, каза капитанът. Никога през живота си не съм воювал. Всички войни, които Англия е водила през моя живот, съм прекарал като капитан на търговски кораби. А вие, мистър Смит? Смит съкрушено въздъхна. Аз ли? Аз ще помоля капитана на подводницата да ме откара в Япония. Имам познати в Токио и в Йокохама. Видни индустриалци, с които съм търгувал. Вярвам, че те ще направят нещичко за мой. В най-лошия случай ще бъда пленник на самураите. В края на краищата това не е чак толкова страшно. Всяка японска банка ще приеме моите чекове. А парите са голяма сила, нали така? Те смекчават и най-закоравелите сърца. Но аз имам и друга възможност. Като се замисли, Смит додаде тихо. Надявам се, че капитанът на подводницата ще се съгласи да ме освободи в някое пристанище. Например, в Джакарта. За такава услуга бих му заплатил добри пари. Значи, вие мислите да подкупите капитана? Попита го Стерн. А защо не? Сигурен ли сте, че ще успеете?
Аз съм сигурен само в едно, каза Смит, загледан към подводницата. По-добре е да бъдем пленници на японците, отколкото свободни при тия диваци. Съгласни ли сте с мен, Стерн? Капитанът му обърна гръб и не отговори. Подводницата бавно се приближаваше към залива. Сега още по-ясно се виждаха и знамето, и дребните японски моряци, които свалиха калъфите на двете оръдия и насочиха дулата им към брега. Трето римско, казах на Боамбо, че пакегите от голямата лодка се готвят да пускат гръмотевици от своите стрели. Главатарят веднага се обърна към Смит и му заповяда да даде пушките, които той беше успял да събере от ловците под предлог, че няма патрони. Смит се престори, че не го разбра. Искам стрелите, които пускат гръмотевици. Повтори Боамбо и гласът му прозвуча твърдо като заповед. Не разбираш ли? Дум-дум. И той направи с ръце такова движение, сякаш стреляше. Защо му са пушките? Попитаме плантаторът разтревожен. Без патроните не могат да стрелят. Обяснете му това, сър. Аз му обясних, но главатарят не повярва. Той още по-настойчиво поиска пушките. Смит трябва да ги даде веднага. Още сега. Ако не, туземците сами ще влязат в колибата му и ще ги вземат. Ще намерят и патрони. В колибата на Смит всичко има. Като разбра намеренията на главатаря, плантаторът почна да протестира. Как смее този дивак да влиза в неговото жилище? Смит е вече син на племето. Неговото жилище е свещено и неприкосновено. Главатарят няма право да влиза в него и още по-малко да тършува из съндъците му. Застъпете се за мене, сър, помоли ме Смит. Обяснете на главатаря, че такава постъпка е обидна. Тя е равносилна на грабеж. И като ме загледа втренчено, той додаде, или и вие сте с него. Не му отговорих. В този момент самият аз бях разкъсван от най-противоречиви мисли. Японците ще се помъчат да окупират острова и да го превърнат във военна морска база, а жителите му в роби, в това нямаше никакво съмнение. Нима можеше да се допусне, че те са дошли тук чак от Япония на разходка? Е, добре, какво да правя? Да се сражавам ли заедно с туземците против нашествениците, или да остана неутрален като Стерн? Един глас ми казваше, че моето място е при защитниците на острова. Но друг глас ме възпираше и ме караше да се замисля. Спомних си малкото селце в планината, старата къща с закнижени прозорци, ширококлонести орех. Една стара жена минава по кълдърмения двор. Тя е в черна забрадка, очите й са сухи и тъжни, от тях са изтекли много, много сълзи за нейния прокуден син. Виждах и баща си, него аз не можех да си го представя тъжен, защото никога не съм го виждал такъв. Той гледаше на всяко нещастие като философ, който знае цената на живота. По природа весел и шеговит, баща ми посрещаше злото с насмешка и пред никого не прекланяше глава. Спомних си и своите другари, и големия град в полите на Витуша, и Черни връх, откъдето се вижда цялото Софийско поле, а зад него на север и на юг, на изток и на запад, високи планини и чудни долини, зимно време покрити с дълбоки снежни преспи, алете, с буйна зеленина. Спомних си всичко това и си казах, тази подводница е частица от твоя свят. Тия моряци ще те откарат в някой град, откъдето ще можеш да се върнеш в своята родина. Друг такъв случай едва ли ще ти се удаде. На тоя глас веднага се противопоставяше друг, който ми казваше, тази подводница принадлежи на колонизатори. Те са я изпратили да сее смърт. Самураите ще превърнат тоя цветущ остров в истински ад. Те ще поробят племето и след няколко десетки години от него няма да остане и помен. С кого си ти, сине на храбрия и свободолюбив български народ? С колонизаторите или с свободолюбивите туземци? С поробителите или с борците против робството? Ти си потомък на Ботев и Левски, помисли добре. Смит прекъсна мислите ми. Защо мълчите? Попитаме той. Нима ще допуснете диваците да бъдат избити като добичета, без каквато и да било полза? Ако те окажат съпротива, японците ще ги пометат само за 2 часа. Вярно ли казвам, Стерн? Обърна се той към капитана. Не бива да допуснем съпротива срещу японците. Трябва да ги посрещнем като наши спасители. Защо мълчите, Стерн? Или и сега ще кажете, че сте неутрален? Стерн, който досега мълчеше замислен, изведнъж тръсна глава решително и каза. Сега аз не мога да бъда неутрален. Япония е враг на Англия, това решава всичко. Аз съм англичанин и ще се бия, докато главата е на плещите ми. Да, ще се бия.
Твърдо каза старият морски вълк и очите му загоряха. Отивам за пушките. Патроните са в зеления съндък, нали? Дайте ми ключа, сър. Сега той беше неузнаваем. Лицето му беше се зачервило от вълнение, зениците на сините му очи изпускаха искри. Смит го гледаше изумен. Той очакваше от капитана подкрепа и съчувствие, а сега пред него стоеше решителен мъж, който му искаше пушките и ключа от съндъка с патроните. Плантаторът не очакваше такова преобразяване. Дори аз бях изненадан от решението на Стерн. По-рано той винаги се отърваваше със своя неутралитет и спокойно пушеше лулата си през време на нашите чести спорове с Смит. А сега изведнъж реши да се намеси. И против кого? Против японците, от които Смит очакваше спасение. Вие ли говорите това, Стерн? Промълви плантаторът с глух глас. Аз. Значи, вие ще се биете на страната на тия диваци? Да. Но. Това е лудост, Стерн. Лудост ли? Повиши глас капитанът. Не, сър. Това е най-благородното дело, което може да извърши един честен човек. Не си кривете душата, Стерн. Вие отивате против собствения си интерес. Аз ви казах решението си и то е безвъзвратно. Мога да прибавя, че от диваците видях само добрини. Те не са ми направили нищо лошо. А японците са врагове на Англия. Вие искате да отидете с враговете, защото така ви диктуват собствените ви интереси. Но аз не мога да направя това. Аз съм англичанин и преди всичко честен човек. Но това е безумие. Повтори Смит. В гласа му звучеше отчаяние. Той преглътна и се изкашля, вероятно искаше да каже още нещо, но се въздържа. Аз казах каквото имаше да казвам, твърдо заяви капитанът. Има ли смисъл да тъпчем на едно място? За последен път ви питам, ще ми дадете ли ключа от зеления съндък? Не. Рязко извърна глава Смит. Капитанът го изгледа враждебно. Добре, аз ще разбия съндъка. И той тръгна към селото. Главатарят, който досега търпеливо слушаше разговора между Смит и Стерн, повторно ми каза, че ако той пак ги не даде пушките доброволно, той ще ги вземе с сила. Казах му, че капитанът ще ги донесе, и той се успокои. И наистина след малко Стерн пристигна с петима туземци, които донесоха пушките и зеления съндък. Последен път ви питам, ще дадете ли ключа? Обърна се капитанът към плантатора. Не. С един удар на брадвата, която беше донесъл, Стерн разби съндъка. Той беше пълен с патрони. Туземците грабнаха пушките. Мнозина от тях бяха стреляли по-рано и имаха известен опит. През това време подводницата беше пуснала котва и гумени лодки с въоръжени моряци се приближаваха към брега. Стрелците заеха позиция зад скалите и в крайбрежните храсти. Лодките наближиха брега. Японците приготвяха своите автомати. Те бяха 10 души, по 5 във всяка лодка. Между тях имаше един офицер, той си личеше по облеклото. Наистина те бяха много самонадеяни, щом с такива нищожни сили смятаха да излязат на брега. Казах на туземците да не стрелят без моя заповед. А когато лодките се приближиха достатъчно, за да могат да ме чуят моряците, станах прав и им извиках на английски да спрат. Ако желаете да преговаряте с нас, нека излязат на брега само двама души без оръжие, извиках аз. Няма какво да преговаряме. Обади се офицерът на развален английски език. Искаме да ни предадете острова без бой. Иначе ще ви унищожим до крак. Назад. Извиках аз и гръмнах във въздуха. Исках японците да разберат, че и ние имаме огнестрелно оръжие и не се шегуваме. Това подействува. Моряците обърнаха лодките и едва след като се отдалечиха от брега, откриха огън. Ние им отговорихме. Тогава от подводницата загърмяха двете оръдия. Снарядите избухваха безразборно по брега, но никого не удариха. Огънят от двете оръдия се пренесе в селото. Няколко колиби пламнаха. Смит изтича при мен и извика отчаяно. Прекратете съпротивата, безумци. Това е самоубийство. Вие не познавате японците. За един убит свой войник те ще избият хиляди диваци. Дигнете бяло знаме. Не му отговорих. Като видя, че никой не го слуша, Смит избяга към селото. Двете оръдия стреляха непрекъснато и замлъкнаха едва когато лодките стигнаха до подводницата и моряците се качиха на борда. В селото и на няколко места в гората пламнаха пожари. Победихме ги. Извика Боамбо. Кимнах му с глава. Не му казах каква сила са японците с техните оръдия, с автоматите и картечниците. Не исках да го плаша.
Нека вярва, че сме ги победили. Вярата в победата сама по себе си е вече половин победа. От няколко села пристигнаха хора и съобщиха на Боамбо, че през нощта голямата лодка на пакегите обиколила острова, пускала светкавици и гръм и запалила няколко колиби в Калио. Нищо друго. Японците никъде не се опитали да излязат на брега. Това показваше, че те са избрали нашия залив като най-удобно място за десант. Но защо прекратиха стрелбата? Нима се оплашиха от нашите 10 пушки? Целият ден мина тихо, само пожарите напомняха за нападението, но скоро и те угаснаха. Подводницата леко се люшкаше в далечината като символ на нещастието. Към обед дойде Зинга и каза на баща си, че Арики искал да говори с него. Първожрецът избягал в планината заедно с другите жители на селото, но като видял, че голямата лодка не изпускала вече светкавици и гръм, върнал се в своята колиба. При него бил и Смит. Боамбо изгледа строго дъщеря си и каза веднага да се върне при другите в планината. Не се сърди, Набо, тихо каза Зинга. Арики ме изпрати. Той иска да говори с тебе. Кажи на Арики да ме остави на мира. Никога Боамбо не беше разговарял тъй грубо с дъщеря си. Но той се сърдеше не на нея, а на първожреца. Намерил време да го вика на разговор тъкмо сега, когато се решаваше съдбата на племето. Иди виж какво иска той е изкофял старец, обърна се към мен Боамбо. Кажи му, че не мога да оставя стрелците. Ако има да ми казва нещо важно, нека дойде тук. Тръгнахме с Зинга към селото. Тя беше разтревожена. Ужасни хора са пакегите от голямата лодка. Изгорили няколко колиби, запалили гората. Добре, че хората избягали в планината и никой не пострадал. Лоши пакеги. Искат да изгорят острова. Дали ще успеят? Дали ще победят племето? Няма да го победят. Уверено казах аз. Няма ли? Много добре. Но ти се пази, Андо. Пази се да не те убият. Като стигнахме колибата на Арики, ние се разделихме. Зинга отиде в планината, а аз влязох при първожреца. Заварих го легнал на нара. До него беше седнал Смит с подгънати крака и с скръстени на гърдите ръце. Той във всичко подражаваше на Арики, като мислеше, че с това ще му угоди. Щом влязох, плантаторът се нахвърли срещу мен. Защо не оставихте японците да излязат на брега? Защо проливате на празно кръвта на хората? Кой ви даде това право? За каква кръв говорите, сър? Няма нито един убит. Все едно, племето няма да устои срещу оръдията и картечниците на японците. Защо не обясните на главатаря какво очаква племето, ако не се предаде без бой? А какво го очаква, ако се предаде? Попитах глас. Вие обръщате всичко наопаки. Разлюти се Смит. Но знайте, че ще отговаряте. Пред вас ли? Може би и пред мене. Обърнах му гръб и казах на Арики. Той пакеги не знае какво говори. И аз не зная какво говори той, но чуй какво ще ти каже Арики. Той притвори клепки, наведе глава и като помисли, продължи с глух глас. Пакегите ще изгорят острова и ще ни избият. Ще превърнат колибите ни в прах и пепел. Кой ще отговаря? Ти и Боамбо? Да, вие ще отговаряте с главите си. Ангебо? Той каза това, което беше му внушил Смит. Макар плантаторът да не знаеше добре езика на племето, с Арикиите се разбираха с половин дума, с един жест или само с един поглед. Едничкото желание на Смит беше да се махне от острова, макар и като пленник на японците. Но Боамбо не допусна японците на брега и тази възможност се изплъзваше от плантатора. Това го ядосваше най-много. Какво да кажа на Тана Боамбо? Попитах първожреца. Това, което ти казах, да остави пакегите да излязат на брега. Шамит казва, че те не са лоши хора. Добре, ще му кажа. Тръгнах да си отивам, но Смит ме спря. Къде е Стен? Попита ме той. На брега, при стрелците. И той ли стреля срещу японците? Да, и той. Аз го смятах за умен човек. Той е не само умен, но и честен, казах аз и си излязох. През целия ден японците не правиха нов опит да дебаркират войски, а вечерта дигнаха котва и подводницата потъна в тъмната нощ. Отидоха си. С облегчение въздъхна Боамбо. Сега можем да запушим спокойно. И той наистина запуши, за пръв път през целия ден. Но не беше спокоен. Често обикаляше постовете, дълго гледаше към океана от някоя скала и нито веднъж не седна да си почине. Едва към полунощ се по-успокои и полегна направо на тревата, а аз си отидох в колибата.
Бях много уморен, но дълго не можах да заспя. Жалко, мислех си аз, открита и последният неизвестен и от никого не заграбен остров. Японците няма така лесно да се откажат от намеренията си. Рано или късно те ще се върнат може би не с една, а с няколко подводници и избойни кораби. И защо не? Те нахлуха в необятната китайска земя, с нечувана самонадеяност се опълчиха срещу най-многобройния народ в света, окупираха много острови в Тихия океан, навлязоха и в Индийския океан. Защо да не дойдат и на остров Тамбукто? Кой ще ги спре? Втора глава. Сражението. Решението на Смит и Арики. Пленници на японците. Капитан Сигемицо, пожелавам ви успех, съюзнико. Първожрецът в клопка. Отново при племето Занго. Заслужено наказание. Първо римско. Те наистина дойдоха. Още не беше се съмнало, когато се събудих от силна покотевица. Бързо излязох от колибата и в здрача на настъпващия ден видях две подводници, закотвени близо до брега. Оттам бляскаха чести светкавици, оръдията бълваха огън, а от двете страни на селището се чуваше трясък на автомати и картечници. Всичко ми стана ясно, през нощта японците бяха стоварили войски на острова далеч от селището и сега настъпваха от две страни. В самото селище се чуваше трясъкът на избухващите снаряди и писъците на жени и деца, които бяха се върнали от планината, след като подводницата изчезна с нощи. А пожарите, които през нощта бяха угаснали, сега отново бушуваха и осветяваха тъмните води на океана с кървав блясък. Боамбо беше разделил стрелците си на два отряда. Единият се сражаваше на източния край на селището, а другият – на западния. Сражението не трая дълго. Туземците бяха принудени да отстъпват пред по-силния враг. Наистина те се биеха храбро и отстъпваха крачка по крачка, но все пак отстъпваха, а на разсъмване се изтеглиха в планината. И аз мислех да избягам с тях, но преди това реших да отида в колибата на Смит. Там беше скрита касетката с дневника на Магелан. Японците сигурно щяха да претършуват колибата и да открият касетката. Дневникът щеше да попадне в ръцете им. При тая мисъл аз забравих за опасността, която ме заплашваше, и хукнах към колибата на плантатора. Но колибата не съществуваше вече. От нея беше останала само купчина пепел. Спомних си, че никакъв пожар не би могъл да унищожи огнеупорната касетка, но нямах време да се ровя из горещата пепел. Японците всеки миг можеха да дойдат. Тичешком отидох в колибата на Арики. Там заварих първожреца и Смит. Вашата колиба е изгоряла. Казах аз на плантатора. Той скочи от нара и ме загледа оплашено. Изгоряла. Истина ли? Да, от нея е останала само купчина пепел. О, значи, аз съм последен сиромах. Хвана се Смит за главата. Чувате ли, сър? Последен сиромах. Но касетката не е изгоряла, нали? Попитах глас. О, сър! Възкликна плантаторът и очите му изведнъж засвяткаха радостно. Вие сте напълно прав. Касетката е здрава. Никакъв пожар не би могъл да я унищожи, уверявам ви. А в нея са моите скъпоценности и чековата ми книжка. И дневникът на Магелан, прибавих аз. Да, и дневникът на Магелан. Всичко е наред, сър. Ние ще намерим касетката и ще я скрием от японците. Да, но аз не мисля да оставам при японците. Нима. Значи, до край верен на племето? Да. Ваша воля, погледна ме Смит със съжаление. Вие ще намерите касетката, нали? Попитах глас. Положително ще я намеря и ще я скрия. Добре. Но помнете, че дневникът на Магелан не е само ваш. Защо ми напомняте това, сър? Обидено каза Смит. Нима мислите, че ще злоупотребя с доверието, което ми оказахте с Стерн? Да, а къде е той? Къде е моят капитан? Не зная. Да не би да е убит. Разтревожи се Смит. Не вярвам. А какво мисли да прави Арики? И той ли ще остане при японците? Смит утвърдително кимна с глава. Вярно ли е това? Обърнах се към първожреца. И ти ли оставаш при пакегите, които изгориха колибите на племето и убиха много жени и деца? Арики се почесваше по гърдите и гледаше към земята. Той разбираше много добре какво върши и не смееше да ме погледне в очите. Да, каза той най-после и като посочи с ръка Смит, додаде тихо. Той казва, че пакегите са добри хора и нищо лошо няма да направят на Арики. Пакегите ще уважават Арики повече от тебе. Махнах с ръка и излязох. Аз разбирах Смит, макар че не го оправдавах.
Той предпочиташе пленничеството пред остров Тамбукто, защото искаше на всяка цена да се върне в Англия при своето богатство. Но защо Арики остава при враговете на своето племе? Тръгнах към пътеката, която водеше за планината. Неочаквано чух непознат глас зад гърба си и се обърнах. Видях двама японци на края на гората с насочени към мен автомати. И двамата бяха ниски, но доста широкоплещести, с жълти лица и полегати тесни очи. Единият беше много нисък, обут в тежки подковани обуща, над които бе закопчал бели гетри, а другият, малко по-висок, носеше ботуши, които стигаха чак до коленете му. Този с белите гетри ми извика нещо на японски и се прицели в мен. Дигнах ръце и застинах в очакване. Нима ще стреля той идиот? Мина през ума ми. Не, той не стреля. Щом дигнах ръце, войникът свали автомата си и тръгна към мен. Инглиш. Американ. Попита ме той, като ме гледаше с черните си очички. Българин, отговорих аз. Бюлгар. Очуди се малкото войниче с белите гетри. Кимнах с глава. Бюлгар. Войничето недоверчиво ме изгледа от главата до петите и зафъфла нещо на своя език, но аз само свивах рамене и мълчах. През това време другото войниче с високите ботуши влезе в колибата на първожреца и изкара оттам Смит и Арики. Малкото войниче в гетри ме остави и отиде при Смит. Инглиш. Американ. Запита го то. Инглиш, отвърна Смит. Поданик на негово величество английския крал. Инглиш. Изрева войничето в бели гетри и заблъска плантатора с приклада на пушката си. Смит не очакваше такова посрещане. Като всеки богат човек той беше живял до сега с чувство за превъзходство над другите. Това чувство го правеше самоуверен и дори надменен в отношенията си с хората. Освен това прекалено голямата му вяра в силата на Англия го караше да мисли, че щом изговори думата англичанин, всеки ще падне пред него на колене. И затова ударите по гърба му дойдоха като гръм от ясно небе. А какво да кажа за Арики? Той също не беше възхитен от японците. Оказа се, че те далеч не са такива, каквито му ги представяше Смит. Войниците ни подкараха към залива. Тук и там по пътеката лежаха убити мъже, жени и деца, имаше ранени, които напразно протягаха към нас ръце за помощ. Наоколо бушуваха пожари. Заливът беше оживен. Японците прекарваха съндъци с муниции и ги разтоварваха на брега. Те си служеха с тесните лодки на туземците, които не бяха много удобни за превозване на големи товари, но все пак вършеха добра работа. Тук беше и капитан Стерн. Той толкова се зарадва, като ни видя, че едва не изтърва тежкия съндък, който носеше на гърба си. И той като мен изостанал от туземците и японците го заловили, преди да успее да избяга в джунглата. Възможно ли е, Стерн? Възкликна Смит и се спря в почуда. Нима ви заставиха да мъкнете тия тежки съндъци. А да не мислите, че върша това по собствено желание? Отговори Стерн, като сложи внимателно съндъка на пясъка. Как може? Възмути се Смит. Може, може. Изненаден съм, Стерн. Аз пък никак не съм изненаден. Но вие казахте ли им, че сте капитан? Казах им. И въпреки това. Въпреки това, прекъсна го Стерн, а може би тъкмо за това ме заставиха да мъкна тия тежки съндъци. Войничето с белите гетри отиде някъде и след малко се върна при нас с един офицер. И той беше нисък като войничето, и неговите очи бяха черни и тесни, а жълтеникавото му широко лице бе покрито с ситни лунички. Той каза нещо на своя напевен език и посочи към лодките, натоварени с съндъци. Това беше достатъчно, за да разберем, че трябва да се хващаме за работа. Съндъците наистина бяха много тежки. Смит пъшкаше под тях и ругаеше японците, но съвсем тихо, да не го чуе никой. Малкото войниче с белите гетри беше го убедило, че самураите не се шегуват. Те намериха работа дори и на стария Арики, който беше само кожа и кости. Като видя, че няма да може да носи съндъци, офицерът го накара да изхвърля водата от лодките. След обед от подводниците пристигна един офицер и ни каза на развален английски език, че техният капитан искал да говори с нас. И тъкмо на време, защото ние наистина изнемогвахме под тежките съндъци и от горещото слънце. Седнахме в една лодка и двама моряци ни откараха на подводницата. Капитанът, нисък, набит здравеняк с загоряло жълтеникаво лице и си спъкнали скули, ни чакаше на палубата, малко разкрачен, с ръце, кръстосани отзад. Протестирам, сър. Припряно заговори Смит, като се задъхваше от умора и горещина.
Вашите войници ме биха. Аз съм член на камарата на общините, сър. Аз съм поданик на Негово Величество английския крал. Капитанът мълчаливо го гледаше с студените си черни очи. Вашите войници са невъзпитани, сър. Продължи Смит още по-разпалено. Те ме биха, а след това ме заставиха да пренасям на гръб съндъци с муниции. Това е унизително, сър. Аз протестирам. Той млъкна и избърса потта от шията си. По лицето на капитана трепна нещо като усмивка, но очите му си останаха все тъй студени. Той извика под офицера, който беше наблизо, и му каза нещо на японски. Под офицерът кимна с глава на Смит и го поведе към вътрешните помещения на подводницата. А вие какъв сте? Обърна се към мене капитанът. Надявам се, че не сте член на камарата на общините. Не, сър. Аз съм българин. Българин. Окей. А вие? Обърна се той към Стерн. Аз съм англичанин, студено отвърна Стерн. Морски капитан. На военен кораб. Не, на търговски. По-право бях капитан на яхтата на господина, когато току-що отведоха. Нима той имаше яхта. Да, той имаше яхта. Казаха ми, че сте претърпели корабокрушение. Да, сър. Яхтата се разби в ония там скали. Стерн посочи скалите, между които се виждаше палубата на нашата разрушена яхта. Под офицерът, който беше отвел плантатора, се върна. Капитанът му каза нещо на японски. Под офицерът му отдаде чест и направи знак на Стерн да го последва. Като останахме сами, капитанът на подводницата отново ме попита. Значи, вие сте българин? Да, българин, потвърдих аз. Той ме изслуша мълчаливо, с малко наклонена настрана глава, като човек, който не дочува и се старае да долови всяка дума на събеседника си. След това отново ме отрупа с въпроси. Освен пушки имат ли и друго някакво оръжие туземците? Не. All right. Звезда има ли и други европейци на острова? Не. И никакви войски? А откъде имат пушки туземците? От яхтата? Добре, много добре. А колко жители има на острова? Къде са техните села? Дълбоко в джунглата? И нямат никакви пътища? А добре ли говоря езика на племето? Познавам ли главатаря? Дори много добре. Окей. Звезда All right. Добре, отлично. Когато отговорих на многобройните му въпроси, той каза пресилено усмихнат. Ние сме съюзници с вас. България се присъедини към оста звезда, известно ли ви е това? Да. Окей. Да отидем да се почерпим, съюзнико. Но преди това да се запознаем. Капитан Сигемицу. А вашето име? Антон. Окей. Звезда Оста, съюзът между Германия, Италия и Япония през последната световна война се наричаше Оста Рим, Берлин и Токио. Влязохме в тясната столова на подводницата, осветена само с една електрическа кружка, която процеждаше оскъдна жълтеникава светлина. Малката масичка, до която седнахме, беше завинтена за пода. Столовете също бяха железни и неподвижни. Един шишкав моряк в бяла престилка ни донесе сандвичи от пушена риба и бутилка вино. Сандвичите миришеха на пушек, но виното наистина беше хубаво, с вкуса на френското бордо, но с етикет на филипинските острови. Когато чукнахме чашите, капитанът каза, че главното не е в пиенето, а в чукането, и ние още веднъж се чукнахме. Нали сме съюзници, добави той усмихнат. Да, той няма да ме третира като пленник, а като съюзник. И аз трябва да се отнасям към него с доверие, като към съюзник. На нас ни предстои обща работа. Да, да, обща, полезна работа. Какво се иска от мен? Само едно, да се върна на острова и да придумам главатаря на племето да прекрати съпротивата. Всички туземци да се върнат по домовете си и да се отдадат на мирен труд. Това е най-разумното, което диваците могат да направят. Трябва да обясня на главатаря, че всяка съпротива ще бъде безполезна. Все едно, диваците ще бъдат победени и тогава цялото племе заедно с жените и децата ще бъде унищожено до крак. Островът е нужен на Япония. Той ще бъде превърнат във военна морска база. Японците ще прекъснат пътя на американските кораби, които пренасят оръжие за Русия през Персийския залив. След това ще прекъснат пътя и на английските кораби за Индия и Зондските острови. Британският лъв с проскубана грива ще бъде затворен в клетката на неговия малък остров и там ще бъде доубит напълно. Аз ви казвам всичко това, заяви капитан Сигемицу, за да разберете колко важен е за нас сега той остров. Постарайте се да обясните това на племето. Нека всички разберат,
че работата е много сериозна и аз няма да се шегувам. Добре, ще обясня това на главатаря, казах аз. А какво става с Русия? Ние бяхме откъснати от света почти цяла година и нищо не знаем. Германските войски са в Сталинград, отвърна капитанът. А Москва и Ленинград? Капитанът мрачно каза. Когато германците стигнат Урал, Москва и Ленинград сами ще се предадат. И като се сети, че е казал повече, отколкото трябва да се каже на един съюзник, той продължи. Както виждате, аз съм напълно откровен с вас и не крия, че този малък остров има голямо значение за нашата окончателна победа. Трябва на всяка цена да убедите главатаря да спре съпротивата. Ако е нужно, обещайте му подкуп. Чел съм някъде, че диваците дават мило и драго само за една проста дрънкулка. Спомних си дрънкулките на Смит и казах. Напротив, туземците са неподкупни. Те са големи патриоти. Патриоти, разсмивате ме, сър. И той наистина се засмя, като друсаше широките си рамене. Жълтите му зъби неприятно святкаха. После изведнъж стана сериозен и мрачно добави, ако не се подчинят, ще ги изтребя до крак. Кажете това на главатаря. Аз имам достатъчно войници и оръжие за една сбирщина от 2000 души. Чувствувах как възмущението се надигаше в мен. Помъчих се да го потисна и попитах. А какво мислите да правите с двамата англичани? Ах, да. Добре, че ми напомнихте. Вярно ли е, че оня Дънгълак е член на английската камара на общините? Не зная. Възможно е. Той е богат индустриалец, има плантации на кокосовите острови. А истина ли е, че другият бил капитан на неговата яхта? Истина е. Добре. Кисело се усмихна капитанът. Членът на английската камара на общините ще чисти клозетите, а на моряка ще дам почетна работа. Той ще бели картофи и ще мие съдовете в кухнята. Като изпи чашата си на един дъх, той неочаквано стана и каза, и тъй, решено. Сега ще ви дам бележка, с която ще можете свободно да се движите из острова във всяко време на денонощието. Ако стане нужда, моите войници ще ви оказват съдействие. От този момент вие сте под закрилата на японското знаме и войник на царя Слънце. Ако завършите успешно преговорите с главатаря, ще получите награда. Но ако освен това доведете главатаря на подводницата, ще окачите на гърдите си златния медал. Пожелавам ви успех, съюзнико. Той ми подаде ръка и отиде в кабината си, без дори да ме попита дали съм съгласен да играя ролята на посредник, или не.